Да се моли. Славата бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, Отче святи и праведни Творец и Господар на Вселената, благодарим Ти, че прати Твоя възлюблен Син да дойде да се роди на тази земя, за да изработи нашето спасение и ние да имаме тая надежда, че ще наследим вечен живот и ще бъдем там, където Твоя Син е бил преди сътворението на Вселената, за да гледаме Неговата слава, да гледаме и Твоята слава. Помогни ни да опазим вярата си до край. Ние Те молиме, Господи, за всички тия люди, които искат да се молиме за тях. Те са много хора с много проблеми. И всичко това е поради това, че сме се отклонили от Теб, отклонили сме се от истината, отклонили сме се от чистото и пълно Евангелие. Или ние, или нашите отци, и поради тая причина врагът има власт над мнозина от нас да ни атакува, да ни мъчи, да ни изкушава. Ние Те молим и да му запретиш, Господи. Аз вярвам, че този сън е от Тебе, с това небесно воинство, което Ти изпращаш да пазиш християните в България. Молим Те да разрушиш плановете на магьосници, да разрушиш плановете на антихристите, да разрушиш плановете на лъжехристите, на всички ония, които ненавиждат християните, които воюват против християните. Запази чадата си, ние Те молим и за нашите братя в Египет, ето там ги избиват и ние Те молим и да ги защитиш. Там има 8 милиона християни и ние Те молим и за тия наши брати и сестри. Защити ги, опази ги. Господи, прослави се в Египет, да се прослави името Ти по целия свят. Амин. Благослови ни сега, помилвай ни, бъди с нас, бъди в това наше събрание. Молиме Те да ни ръководиш в Духа Свети. Амин. Молиме Те да пазиш Твоите чада. Молиме Те да ни изцеляваш, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш. Прославяй се, Господи, в нашите събрания, благослови нашите брати и сестри в този град. Амин. В цяла България и по целия свят, където са събрани тази вечер в Твоето име, изливай Твоята сила и благодат върху чадата си. Моля Ти за тия, които, Господи, изживяват трудни моменти. Молим Ти за тия, в които домове няма мир, влез в такива домове. Моля Те, защити Иван и неговият дом, вразуми, Господи, близки, роднини, жени, мъже, да престанат да воюват, но да се помиряват пред Теб, за да наследат благословение. Молим Те, Господи, благослови народа ни, смили се над всички наши сънародници. Ето, продължават да стават катастрофи по пътищата. Необявената война продължава. Въпреки всички усилия и днес и вчера имало загинали хора по пътищата, ние Те молиме, смили се на този народ. Смили се, Господи. Моля Те, подействай чрез президент, чрез министър-председател, чрез министри, чрез полиция, армия, чрез всички управници. Господи, помилвай този народ. Разпръснай грабителите, моля Те, защищавай немощните, самотните, бъди им защитник, сираци, вдовици. Благослави ония, които викат към Тебе, смилявай се над сиромасите, Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, изобличавай ни, поправяй ни. Господи, насърчавай ни, слава да бъде на името Ти, бъди с нас. Исусе, Сине Давидов, бъди с Твоя Дух между нас, както си ни обещал, че на всяко място събрани двама или трима и Ти си му сред тях. Бъди посред нас с Твоята благодат, с Твоята сила, с Твоя мир и ни дай благодат за хваление, за говорене, за слушане, за молитва. Бъди между нас,
Господи на силите, пази ни, помагай ни и ръководи ни. Поклон на святото ти име. Амин. Когато спомена, че се молиме за много хора, виждам един мъж с голям барабан, удря по барабан. Сигурно носи някаква вест на нас. Какво може да означава? Когато ставаше въпрос за домовете, в които няма мир, виждам двама мушкетари да се бият, да се дуелират. Ами това е духа на Антихриста и Христовия дух воюва за нас, те воюват срещу християните. И когато ставаше въпрос за катастрофи, за обявената война и за това, чувам несправедливо законодателство и корупция. Това чувам. Заради несправедливото, не знам дали видяхте по телевизията, митрополит Николай от Пловдив раздава някакъв курбан с отравили и по една иконка. И казаха, след малко един от тия, на които са му дали, по-надолу е катастрофирали, буса му е потрошен целия, но слава Богу, той е невинен. Той е невинен. Ние се молим и имаме предупреждение, че няма да спрат. Няма да спрат убийствата по пътя, защото народа не иска да се кае. Народа иска да си живее както си иска, да тъне в грах, в невежество, в мърсотия и Господ да го пази. Кажи, брат Христо. Ами точно това, което каза, благослови България и чувам, че благослови, който се покая. Ами това има условия. Господ благославя, обаче има условия. Като се молиш пак за България, ако знаеш, българското знаме първо, като го държаха на пръта, горе на пръта имаше петолъчка. Да. И като се молеше за това, тази пулска се чупи, знамето се съдра от пръта, пръта се чупи. Защо стана така? Това може би комунистското знаме. Но интересно, че това продължи, когато се молеше за Египет. И там петолъчка се махна. И това видение поведе за Египет, като ми се каза, вече не са 8, вече са 9 милиона. Защото този техния патриарх... Беха 8 милиона преди 20 години. Техния патриарх, забравих как се казва, каза, че 9 милиона християни от името молеше президента за защита, преди когато пошляха първите атентати. И имаш още, ама го забравих нещо. Ние мислиме, че Египет са мюсулмани. Обаче се оказа, нали, аз така мислех, 72-а година бех там, се оказа, че има много църкви, има Египет е бил люлка на първото християнство, Александрия била център там на християнство. И техната църква е малко като православната, но не от тая цареградската патриаршия, а си от Александрийската, от древната Александрийска патриаршия. И така има евангелски църкви, има наши брати и сестри, да ги опази Господ, те ще празнуват на 6 януари и тия антихристите подготвят терористични актове по църквите. Господ праща обаче армия, Господ да ги защити и да ги опази. Кази друго име ще. Като се може нас, Господи, благослови ни, цели ни, защити ни, преди с молитвата и така е. Една тълнина чувство. И почти една топлина от рамената и сега ме затопли отгоре до долу, почнава ми става топло. Добре, слава на Бога. Да ни топли Святия Дух. Америка. Сестра Ваня, давай стол. Oh, my name.
нека Моят Дух Ти дава снопи драгоценни пци. Нека да бъдеме жетвари, които да носиме снопи в житницата на Господ Исус. И тогава радостта ще бъде пълна. Знаете какво казва Господ? Когато един грешник се кае, при ангелите е голяма радост. А ангелите се радват, когато един грешник се кае, когато един човек се новоражда. Ражда се нов човек в небето. Тук на земята, но това е за небето. И ангелите се радват, когато човек се кае за греховете. Кажете друга песен. 546. 546. 19 или който? Някои казали.
Така ви се е сторило. Добре, кажете друга път. 316. Слава Вишни! Да славим Бога! Чух чудесен глас, Бор велик, седи недик, Разпява нежни спас, Разпява нежни спас, Разпява, разпява нежни спас. Мирна земля, да слушайте, Спасител се родил, за всяк от нас то славен спас. Отец се проводил, Отец се проводил, Отец, Отец се проводил. Слава во вишних пейте ви, Господ ти посетил за всеки един Адамов син. Сина си е пратил, сина си е пратил, сина, сина си е пратил. Мир на земята пейте ви, Месия се родил, запейте с глас, Господ е с нас, Господ Еммануил, Господ Еммануил, Господ, Господ Еммануил. Пейте днеска с радостей и свят, Господ ни вас любил, нех екне днес добрата веч. Спасител се родил, Спасител се родил, Спасител се родил. Добре, казвайте друга. 314-та казвайте. 17-та. 314. А, 314. Тиха нощ. Тиха нощ. Ние празнуваме на 25-ти, но голяма част от християните, ето египтяните на 6 януари, руснаци на 6, сърби на 6 януари. Македонците. Македонците също. Македонци на 6 януари. Аз съм бил. Thank you.
вяра. Но човеците не мируват. Искат да се налагат. Мислят за войни, казва Исус. Управниците и царете на народите мислят за суетни неща, мислят за войни, да се пролива човешка кръв. Но Господ иска да има мир и ние, християните, трябва да бъдем такива мироносци, защото е обещано, че тия, които вършат това, ще се наречат какви? Синове Божии! Синове Божии! Да не участваме в разни войни, сплетни, а да се стараваме да носи мир и ако двама се карат, да се опитаме да ги помириме. 318. Чуйте ангелския глас. Трябва да ви кажа истината, че Панчо ме изпревари. Само да я кажа и той каза. 318. Значи сме на един дух с това. Чуйте ангелския глас. Да прослави Бога. Матея 3 глава. В ония дни дохожда Йоан Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: «Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Защото този е, за когото е казал пророк Исаия:
гласът на викащия в пустинята говори, пригответе пътя на Господа, прави, правете пътеките му. И сам Иоанн носеше дрех от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, и храната му беше акриди и див мед. Тогава Йерусалим, цяла Юдея и цялата Йорданска околност излизаха при него и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. И като вида Йоанн мнозина фарисеи и садукеи, че дохождат при него да се кръстят, речи: Рожби ехидини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Сторете прочия плод достоен за покаяние. И не помислете да думате в себе си: наш отец е Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чада Авраам. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Затова всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но на който иде подире ми е по-силен от мене, аз не съм достоен да му понеса обущата. Той ще ви кръсти с Дух Свят и с огън. Лопатата е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще забере житото си в житницата, а плявата ще изгори с неугасим огън. Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоанн го възпираше и думаше: аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти ли идеш при мене? Но Исус му отговори и рече: остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда. Тогава Йоанн го допусна. И като се кръсти, Исус веднага излезе из водата. И ето отвориха му се небесата и видя Духа Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Така, може да се. Това се учи в българските училища. Само че се изпуснали нещо. Няма я опашката на маймуна. Няма я. Продължават да лъжат децата. Ей, маймуната, и човек е старал от маймуната, слезнал. Еми, какво да ги правиш? И молим за равнопоставеност. Както проповядат атеизъм, да се проповядат християн. Да има равнопоставеност, има либералност. Е, да. Ще искаме в училищата да се проповяда християнство и децата да избират. А тук пък дявола и Бог как са творили земята. Ето, дявола и Бог са творили двамата земята. Тия глупости се проповядат на децата в България и после тия деца викат: непослушни са, бият са, агресивни са и така нататък. Пак ще се молим после. Впрочем, трябваше да прочетем втора глава, ще прочетем и втора глава. Добре. Али нямате нищо против? Щото... Телефонът ти води. Абе, този телефон трябва... Искам да ви кажа, че телефона е изключен и се включва само от 12 до 1. Защото не го оставят. И не се научиха. Събота да не звънат. Няма да стане. Няма да стане тая сестра. Може го на затраска говорител. Тя много добре знае, че съм на вона сега и ме занимава. Добре, втора глава. Когато се реди Исус в Витлеем, юдейски, в дните на цар Ирода,
Ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казвах, да е родилият се цар юдейски, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу цар, Ирод се смути и цял Йерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги, де трябва да се роди Христос. А те му казаха, в Битлеем юдейски, защото тъй е писано чрез пророка. И ти, Битлееме, земя юдина, никак не си най-малък от юдините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израил. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати в Битлеем, каза, идете разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха цара и заминаха и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спра над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха твърде голяма радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха, там се поклониха и като отвориха съкровищницата си, принесаха му дарове, злато, ливан и смирна. И като получиха насане откровени да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се яви насане Йосифо и каза, стани, вземи младенеца и майки му и бягай в Египет и остани там, доглед и каза, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби. Той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва, от Египет повиках сина си. Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса, и пратите изби всички младеци в Битлеем и във всичките му предели от 2 години и надолу, според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Еремия, който казва, глас бе чут в Аврама плач и ридане и писък голям. Рахил плачеше за децата си и не можеше да се утеши, защото ги няма. И след като умря Ирод, ето ангел Господен, се явява насане Йосифо в Египет и казва, стани, вземи младенеца и майка му иди в земята Израилева, защото измряха уния, които търсиха душата на младенеца. Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилева. Но като чу, че в Юдея царува Архелай вместо баща си Ирода, оплаши се да иде там и след като получи откровение насане, замина за пределите Галилейски. И като дойде, засели се в един град, наречен Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророци, че той ще се нарече Назорей. Амин. Така, може да седне. Аз съм слушал проповеди върху тая глава, че мъдреците били астролози от Тамвона на Бачо Киро, но това е лъжа. Мъдреците са мъдреци. Ако са астролози, ще пише тук, че са астролози. Това са мъдреци, които са знаели писанията. Ние знаем, че Валам пророкува, че ще играе звезда, ще се издигне вожд в Израил. И точно тая звезда изгрява, за да заведе тия хора при този вожд. И този вожд е Господ Иисус Христос. Ирод, за да си запази властта, се интересува като си въобразява, че като убие младенеца,
той ще продължава да царува и едва ли не ще живее вечно. Такава е заблудата на всички тирани. Те си въобразяват, че са вечни. И не знаят, ето виждате, само след 3 месеца и половина, след като изби младенците и родци замина. А къде се е намерил? Историята говори, че Ирод, като се е разболял, в един стадион е затворил всички уважавани в Израил люди. С заповедта, когато научат, че Ирод е умрял, да бъдат избити. Та целият Израил да плаче за тях, та уж плаче и за Ирод. Но историята е такава, че когато Ирод умира, тези, които са имали заповед да избият първенците на Израил, са си казали един на друг. Може и да не изпълняваме заповед на мъртвец. Той е мъртъв, какво ще му изпълняваме заповедта? И освобождават тия първенци и тогава настава голяма радост в целия Израил, че първенците са пуснати от една страна, а Ирод си е заминал от друга страна. Сега има еврейски историци, които казват, че това не е вярно, не са били 14 000, избил е по-малко, но пак археолозите намират и сега още намират малки главички, детски черепчета и означава, че децата са били избити и ние вярваме на Божието Слово за това, което е сторено. Имаше братя, които искаха да ме убедят, а и в много църкви се проповядва, че ние не трябва да вярваме на сънища, на видения, на откровения. Но ето тук виждаме, че Йосиф вярва. Ако не беше повярвал, можеше да стане Бог. Имаше начин да спаси сина си, но той повярва. След това пак повярва да се върне. След това пак повярва да се изсели от там и да отиде в Галилея. И всичко това той се покоряваше на Божието откровение. Наистина Библията е записано, ако сънищата не са за предупреждение, за поучение, за наставление, не им обръщате внимание. Но ако са за предупреждение, за изобличение, обърнете внимание. Знаете, в Йов е писано, Бог говори веднъж, два пъти и три пъти на сън, в нощно видение. Хората не обръщат внимание. И тогава допуска болест. И човек се доближава до смъртта. Защо? Защото не е обърнал внимание на Божиите предупреждения. Чух за негово светейшество папата, че е призовал европейските страни, както Египет посрещна свети Йосиф, света Богородица и младенец Исус, така и европейските страни да посрещнат християните, които ги гонат от Египет, от Сирия и от Израел, като той се надява, че след това, когато настане мир и когато там диктаторите и убийците Господ ги изтреби, тия хора ще се върнат по своите земи, както се върна Йосиф. Аз искам да ви разкажа едно мое изживяване, едно свидетелство за това, как Господ допусна да отида и да видя тия места, където Йосиф, Дева Мария и детето Исус са били 3 месеца и половина. Некои от вас са го слушали, некои не са, за тия, които не са, другите да имат търпение. Един ден у нас дойде една наша родина, баба Мария Банкова, тя беше над 90 години, седна до печката, беше
през зимата и започна да разказва. Живее ли то затвора в София? Един ден един затворник избягал от затвора и се скрил в техната барака, където били въглищата. Нейната дъщеря отишла да вземе въглища и го видяла там. Той казал да не се притеснява, да вземе, да му подари едни някакви вехки дрехи на баща й, за да хвърли затворническите дрехи. И тя отишла, донесла един костюм на баща си, той хвърлил затворническите дрехи, но в това време по стъпките кучетата на полицията влизат в двора, хващат ги и двамата и те и ги изпращат в концлагер, мисля, че беше в Бухенвалд. Баба Рада не знае нищо, съобщава полицията, търсят дъщеря и никой не знае къде. Минават години, идва 9 септември, стават промени, но нейната дъщеря все още не се обажда и по едно време получава писмо от Америка и в това писмо си описва какво се е случило, след като били в Бухенвалд, там възстанали затворници, те успяли да избягат в Швейцария, от Швейцария в Италия, от Италия в Штатите и там двамата се оженили. И тя кани майка си и сестра си да й отидат на гости, като й праща покани. Но тя казва, аз съм на 90 години, къде ще хода сега? А между другото, казва ние, понеже мислехме, че е убита, според православната там традиция, обичай, и месихме там третини, деветини, 40, 6 месеци, една година и я опяваме. И тя, другата и дъщеря, и пише всичките тия неща, тя се е досила, казала, вие сте ме отредили, ако не дойдете, няма да ви се обада повече. И те решават и тръгват. Но самолета, българския самолет е до Лондон и оттам трябва да се прекачат с друг през океански кораб. Но нали аз вика съм стара, нищо не разбирам. Качиха ли на друг самолет и казвам на дъщерята, абе дъще, какво става, бе? Този самолет няма ли да тръгне, бе? А тя ми отговори, майко, вече летим над океана. И тогава, казва, си спомних, че когато бех момиченце, значи това беше 72-а година, тя беше на 90 години, била е момиченце в 1890 година. Ели там некъде и. Тогава и сега има такъв обичай, момичетата събират пръстените в едно котле, избират една комичка и тя почва да пророкува и да нарежда. Те си правили шега с тия неща, смели се, слагат в котлето пръстените си, тя вади някакви пръстени и казва, тая, на която е този пръстен, да се ожени за цар. И те си смеят. Тая за говедар. И когато взема нейния пръстен, извикала, а пък тая да прелети океан. Тогава не е имало
през океански самолети. А тя отговорила, ще прелета в океана, ако Господ направи да ми никнат крила. И ето сега летех над океан. 80 години или 75 години след изговарянето на тия думи, вика, това се оказа пророчество. Стигам. В Америка посрещнаха ме много радостни, плакахме, радвахме се. И зета казва, баво, отглеждала си прекрасна дъщеря, тя се опита да ви помогне, но страда заедно с мене. Женихме си, много съм доволен от нея, тя е един прекрасен човек. Ако имаш някакво желание, имам на сърце да ти изпълна желание. А тя отговорила, имам едно желание, но е много голямо. Кажи го, ще видим дали е посилен. Искам да видя светите места. И той казал, не е толкова голямо, отивам за билет. И така качихме се на самолета, изсипани в Тел Авив и започнахме да обикаляме светите места. Обиколихме всички тия места там, където е бил Исус, където е пропала, където се е родил, където са го разпънали. И когато баба Рада говореше, аз седех на кревата и си помислих в мислите си и се помолих и казах, Господи, искам и аз да видя едно местенце, където Твоите очи, като си бил тук на земята в плът, са гледали това място. Искам и аз да видя такова место. И забравих. След няколко дни се разминахме с директора по алеята там в завода. Здравей, здрасти! Той се справи ка Петре, ела, заповядай. Другаро директор. Веднага трябва да заминеш за Египет. Станал е един голям гаф. 7 мотокара са изпратили нашите. Имаше кооперирано такава фирма. В България се произвеждаха мотокарите, а в Италия се качваха Перкинсови двигатели, защото имаше нещо, беха спрели доставката за България и те така направили търговците, че да може италианците да качват двигателите и така да заминават за чужбина. За колко време? За 15 дни. Защото тогава при мене живееше Леля ми, тя беше на 82 години, възрастна жена. Викам, не мога да я оставя на никой. Но 15 дни сестра ми ще се грижи за нея. Качиха ме на самолета, закараха ми, биха ми разни инжекции и аз пристигнах в Кайро. Винаги, когато пътувам, чужбина си купувам една карта и отбелезвам мястото, където ми е хотела, където се намирам на квартира. Ако се загубя, да взема едно такси, да им покажа къде и да ме закарат на място. И така купих си една карта на летището, отворих я в хотела, за да си отбележа къде се намира хотела. И там погледа ми спря на едно зелено място, така зелено бойдисано, място, където е живяло святото семейство. Обаче аз си помислих, че става дума за мюсюлманско свято семейство, защото нямах представа, че в Кайро по това време има 8 милиона християни. Аз мислих, че всички са мюсюлмани. И не обърнах внимание. Минаха 15-те дена, оправихме машините, върнах се обратно, но докато аз съм бил там, Виктор, сервизният техник, дошъл да си изкара отпуската
обаче службите вече не го пускат обратно да се върне. Той ми разказа, че братовчетка на жена му и отишла в, на екскурзия, некъде в Испания или не знам къде, и останала там. И поради тази причина, понеже на жена му братовчетка е в чужбина, него не го пускат да пътува на запад и го лишават от това да бъде сервизен техник. Аз и дойдох тук, отново ме извикаха, вика, отиваш там, докато намерим подходящ сервизен техник да заместваш сервизния техник. И там бех 3 или 4 месеца, точно не съм ги брал дните, докато един ден предприятието, в което работех, зареждахме батерии, разработвахме батерии за електрокари и там началника на цеха каза, днеска работниците получават заплати и на днешния ден не се работи. Пият кафета, пушат ни гелета, занимават се с политика и нищо не работят. Затова днеска си намери занимание. И тогава ми мина тая мисъл да отида на това място, зеленото, да видя това свято място. Вземах едно такси, показах му къде да ме закара, отидахме там и се оказа, че това е една църква на коптите, която е построена върху стара синагога. И там имаше хора, които с светкавици, с камери снимаха, светкаха. Вземах си една брошурка, по това време учех английски, можех да се разбера с човек, който не е англичанин, но с англичанин не мога да говоря, защото и он, ако е арабен, говори английски или сърбин говори английски, може да се разбереме или какъвто и ще да е, но с англичанин не може, те ги пеят думите и не може да ги фаниш, какво означава. И седнах и лека по лека си преведих тая малка брошурка, в която пише, че цялата история, как Йосиф е отишъл в Египет, как братята му са отишли, как евреите са били, как после със силна ръка Бог чрез Мойсей ги е извел там и до историята с раждането на Господ Исус Христос. И това, че ангел Господен е говорил на Йосиф да вземе детето и майка му и да бягат в Египет. И тогава той отива там, където, където е имало еврейска синагога, където някои евреи не са заминали заедно с Мойсей. Те са били женени за египтянки или обратно. Еврейки са били женени за египтяни и така е останала синагогата, която и сега има синагоги в Египет и ние знаем от еврейската война, че много евреи са се преселили в Александрия, в Кайро и в други градове на Египет след разрушаването на Йерусалим. И така в подземието на синагогата са били скрити и са живяли Йосиф, Дева Мария и Исус 3 месеца и половина. И са се разхождали из градината, около градината на тая църква. Отидах на другия ден, разглеждах мястото, благодарих на Бога, върнах се вечерта, отворих да си прочета нещо от псалмите и прочетох. Благословен да бъде Господ, че чу гласа на молитвата. Настръхна ми косата, благодаря ти Господи, разбрах защо съм 4 месеца в Египет. Да изпълниш моята молитва. Искам да ви кажа какво е станало. Ануар Садат, президента на Египет, се обажда на
Тодор Живков и му казва, че има машини, които не могат да ги пуснат в действие. Тодор Живков се обажда на министъра на машиностроенето. Той се обажда на генералния директор на Балканкар. Генералният директор на Балканкар се обажда на нашия директор. Нашият директор избира мен да замина и то не е случайно. И всичко това го прави Бог. Това казвам, за да разберете, че всички човеци, президенти, министри, всички са в ръцете на Бога. Всички са в ръцете на Бога. И ние мърмориме и негодуваме то, президент, какъв е то? Но той е в ръцете на Бога, бе, хора. Ама то министър-председател не ни харесва. Ама Господ е, който ги слага. Бог слага царе, Бог сваля царе. И вижте какви човеци той е избрал да ми изпълни. И на другия ден дойде заместник генералния директор на Балканкар и извикаме на 24-ти етаж там на един небостъргач и казва, не отговаряш на две условия, но не намираме по-подходящ техник за сервизен техник в Египет от теб, но зависи от теб. Ако ти кажеш, оставаш. Не отговаряш на две условия. Едното е не си женен и второто не си член на партията. Но въпреки това, ако ти кажеш, ще останеш. И казах, утре ще ви кажа. На другия ден отидах в Търговското и там ме чака Георгиев, се казваше, какво реши? Реших, ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. Той се ядоса и казва, ти знаеш ли колко телефони ми звънят на мене, втори, трети братовчеди да му реда нещо да отидат на работа в чужбина, аз съм ти дошъл тук на кратка, ако ме върнеш, благодаря. Ами викам, така е, това е истината. И вечерта, седа вечерам там в един ресторант, идват заместник посланника и кореспондента на работническо дело. Може ли да седнем на твоята маса? Викам, тя не е моя, тя е на ресторанта. Да, не, при тебе да седнем, да. Цел ден се коментира твой отговор в посолството и в търговското представителство. Ако ме върнете, благодаря. Ако ме оставите, пак благодаря. Защо бе човек? Защо не искаш да останеш? Хората си и тръпат да останат и то се види, тук си гледаш живота, имаш кола на разположение. Защо трябва да дойдеш да блъскаш там? Викам, защото къде е агенцията тук на Air France? Ами е там на следващата. Идите и ги питайте там 69-та година. Края на ноември дали са имали катастрофа, с която са загинали целият екипаж и пътниците до един. С този самолет аз трябваше да лета. Обаче Господ ме предупреди и каза, веднага си тръгвай за България. А този самолет е след 10 дни. Ама вярно ли това? Ми идете и проверете. Когато го казах на брат Лазар, това, а, глупости, и намери го в интернет, има, тая катастрофа има. Защото тогава ми предлагаха по същия начин да остана за 10 дни да оправя там една машина. Молих се, тогава чух глас от небето. Веднага се връща в България. И сега хората така, ма как може да вярваш на такива сънища? Ма как може да вярваш? Еми, ако не бях повярвал, щяха да ми изядат рибите. Ако не бях повярвал. И питам го кореспондента на работническо дело. Абе, четах, викам, една твоя статия. Шестдневната война, лъжиш, викам там, че египетските военно-въздушни сили били свалили 100 самолета на Израел. А истината е, че пред цялата война са свалени 19 самолета на Израел. А са унищожени около 400 на Египет. И той вика, Вишко, верно е, че излагах. Обаче на нас, кореспондентите, ни е разрешено
да пишеме до 75% неистина. Разрешено ли е? И викам, кой мери истина? Ми читателите да си я мерят истина. Защото главният редактор на Народна армия замина за Хайфон и оттам написа една уводна статия за състоянието в Виетнам. Хайфон е пълно с българско оръжие, което гние на това на летището, никой не го използва. И на другия ден другарът генерал не беше вече главен редактор и не беше и генерал. Защото написа истината. Това е положението. Така че не се палете, когато четете някои работи за Израел, за Египет, за Ирак, не се палете толкова, защото не, това не е истината. Всеки пише каквото му наредат. И аз познавам един журналист, който вече не е журналист, а работи обща работа. Преди няколко години го накараха да напише една статия. Една статия и той отказа да я напише. Уволниха го без право повече да бъде журналист. Баща му е комунист и казва, отивам и казвам на баща ми. И той казва, сине, гордея се с теб. Гордея се с теб. Нема нужда да бъдеш голем журналист, но говори и пиши истината. Пиши истината. Не можеш да се издигаш нагоре в този свят, ако не правиш компромиси. Ако не правиш, ще те смачкат, ще те върнат. И така на другия ден вече дойде съобщението Петър Велев да взима самолета и да се прибира. Защо? Защото би се изпълни желанието, молитвата да видя едно място, където Исус е гледал това място. Но като бех там, се помолих, Господи, моля те, аз не знаех, че има 8 милиона християни в Египет. Моля те да освободиш християните в Египет от духа на Антихриста. И тогава сънувах сън, че съм на брега на Нил и в далечината от пустинята идва една бяла точка към мен и пред мен застана Господ Иисус Христос в бели одежди, целият свят свети. Аз изтъписах пред него, а той посочи реката и каза, прегради реката. И аз се свих, как ще преграда Нил, тя е колко Дунава, може би по-големи от Дунава. Взимам един камък, фърли го във водата, той цамбурна, потъна, обръщам се да взема друг камък, взимам още един камък и си мисля. Цял живот ще трябва да хвърлям, за да преграда реката Нил. Взимам другия камък и като погледнах, един мост направен през реката Нил. И Господ Исус Христос ми казва, тръгвай с мен. И аз тръгвам с него, минахме по моста и се озовахме в Йерусалим. В Йерусалим той извика в храма Никодиме и дойде един свещеник и Исус му каза, донеси светлина от храма. И когато Никодим отиде с един свещник, тия еврейски свещници, и донеси запалените свещи, вътре в стаята стана мрак. Разбрах, че Исус ме предупреждава, че ще дойде време да отида и в Йерусалим, но да знам, че там все още е мрак. Това е истина. И благодаря на Бога, че вече два пъти бех в Йерусалим. Господ изпълни това мое желание да отида да видя там, където Йосиф, Дева Мария, детенцето Исус са гледали това място.
Господ ми отговори на това мое желание. Затова искайте и вие такива желания. Пожелавам ви всички вие да отидете да видите къде се Исус, къде се е родил. Да видите тия места, защото остават за вече, за цял живот. Когато обаче ме поканиха да замина, дойдоха едни братя с откровения да не заминавам за Египет, защото Египет е символ на света, да откажа да замина за Египет. Те дойдоха с такова откровение. Аз отидах при пастир Русинов, разказах му, че ме предлагат ми да замина за няколко месеца в Египет. Според него, какво трябва да направя? А той казва, защо питаш мен? Няма ли Господ, когото да попиташ? И защо питаш хората? Колко човеци попиташ, толкова къли ще ти дадат. Моли се на Бога, Бог ще ти отговори. И аз се помолих и казах, Господи, да отида ли? И веднага получих отговора. Само аз знам намеренията, които имам за вас. Намерение за добро, а не за зло. За да имате бъдеще и надежда. Не питайте хората, брати и сестри, питайте Господ. Той е готов да ни отговори. И така помнете тия думи. Неговите намерения са за добро, за да имаме бъдеще и надежда. И нашата надежда е за вечния живот. Да имаме това бъдеще. Това бъдеще не е само до гроба, то е за вечността. Бъдещето за вечността. И така, благодаря на Бога за това, за тая Негова милост, че изпълни това мое желание, което беше само от едно изречение и то на ум. Защото мнозина читат, че да отговори Господ, трябва да седим 3 часа на молитва, да постим 10 дена, да викаме, да ни чуе Господ. Въпросът е да поискаш с вяра. Да го поискаш с вяра, че ще стане. А не, сега се молиме, а ти след това казваш, а, няма да стане. Нали, мислите, викаш, то това е много сериозно, то няма да стане. И така Йосиф се покори на Божието откровение, отиде в Египет, върна се, взема детето, отиде в Галилея и се засели в града Назарет, за да се сбъдне писанието, че той ще се нарече Назорей. И той наистина е Назорей. И вие знаете, че фарисеите го обвиняваха, че е пияница, че лаком и много пие, но Назорейте, между другото, едно от задълженията им да не вкусват капка алкохол. Така че Исус не се е напивал, както някои си мислят. Та, той там на Кана Галилейска се е напил. Сега аз не ви казвам, че вие трябва да станете Назорей, но ако някой реши да стане Назорей, трябва да не си стриже брадата, косата, това, което правят православните свещеници и монасите, но те явно вече не го спазват, подстригват се така мъничко, така огласяват си брадичките, но това е техен проблем, техна работа. И така, това са назореите. И вие знаете, че има един назорей в Стария Завет, Самсон, който Господ го изпълни с много голяма сила и загуби силата си от една хитра жена Далила, която го подмами, за да каже тайната на силата си, да му стриже косата, която спи. И това за нас е също предупреждение да внимаваме, да не си загубим вярата, да не си загубим спасението,
да не си загубиме вечния живот заради мъж, заради жена, заради пари, заради слава, заради суета, а да опазим вярата и да помним, че всичките тия думи, записани в това Евангелие, са самата истина. Че това е точно така и като помниме да имаме тая надежда, когато имаме проблеми, но истината е такава, че ние ще минеме през страдания, през гонения, през изпитания, но трябва да устоим до край. Ако някой от вас има желание да сподели нещо, да пита нещо около Рождество, около тия събития, или пък знае нещо за тия събития, може да го сподели с нас. Преди да прочета стиха, който ще питам, брат Иван, говориш тук за леки дела, така чух едно такое изречение, че някои опитват с дела, с с дела да замазват греха. Три неща бе. Това е друг въпрос. С добри дела да замазвам греха. Обаче, сега, имаме много примери в Библията за делата. Ще дойдат при Исус и ще кажат, в Твоето име пророкуваш, в Твоето име бесове изгонваш, в Твоето име направихме големи чудеса. Идете си от мен, не ви познавам. Защо? Защото гладен бех и не ме нахрани, жаден бех и не ме напои. Бос не ме обувте, затвора не ме посетихте, болен не ме спокоите. Затова има ли нужда от дела? Да. Ами има. По всички евангелски църкви от Амоните се говори, нема нужда от никакви дела. Ние се спасяваме по милост. Нема, ама Исус каза на тия, не ви познавам. Идете във вечния огън. Защо? Защото бе гладен и ме не накрани. Жаден не ме напои. Какво е това? Дела ли са? Еми, вяра без дела каква е? Мъртва. Апостол Яков каза, че Лютер не обичал апостол Яков. Това не е верно. Това не е верно. Това са глупости на такива проповедници. Лютер не обичал апостол Яков. Как може да не? Как може да не? Защото той говори за дела. Делата не ни спасяват. Спасява ни Господ Исус Христос. Но делата трябва да са следствие на това, че сме спасени. Ако нямаме дела, означава, че не сме спасени, че се заблуждаваме. Ако нямаме дела, ние се заблуждаваме. Значи делата са следствие на спасението, а те не са условие за спасение. Те са следствие. Разбрахме ли си за делата? Това е нещо, Панчо, да. Ами може да се каже, че вяра без дела не е вяра. Не е вяра, чисто и просто, само някой си вменява. Ама и бесовете вярват, и бесовете вярват, че има Бог. Но тази вяра не го кара да вържи някакви дела, това значи, че не е вяра или не е спасителна. Ако точно така, не е спасителен вяра. А че святия доктрината е чуди. Вие знаете за... Сега имаме такъв един случай, нали, закъсала една сестра, обрали се я, лъже пастирите, давай, ще ти се върне стократно, давай, ще ти се върне стократно. И тя дава, дава, дава и остава на нула. Не си е плащала тока, не си е плащала парното, не си е плащала телефона за по години. И сега започват да я съдат. Защо? Защото е повярвала на едни лъже учители за финансовия просперитет.
даваш 100 лева, ще ти се върнат 10 хиляди. И тя дава жената. Дава, дава, ама нищо не се връща. Нищо не се връща. И закъсала и сега. Трябва да й се помогне. Обаче някакви брати казват, а, откъде на къде на нея ще й помага? Ами да си отварял очите. Нали? Други казват, а, кой знае колко грехове е направил? И затова е на това дередже. И представете си сега случая с налетелия на бандити и разбойници, на ранен, минава свещеника, оглежда го и казва, бре, какви лоши хора има, как е пострадал човечеството и си заминава. Минава левитина, отива при него, сигурно си вършил големи грехове, сигурно те е бил някой, задирал си някоя жена и мъжа и те е набил. И той си заминава. Минава самарянина. Пита ли го, грешен ли е, не е ли грешен, какъв е, що е, веднага го превърза, веднага му помогна и в страноприемницата, каквото похарчи, като се върна ще плата. Това прави Пирогов. На вратата на Пирогов не ги пита ти, блудник ли си, крадет ли си, разбойник ли си, а те превързват и те лекуват колкото могат. А християни така, ами не да го знам, той може да е бил крадец, той му е бил такъв, ама човек е в нужда. Разбирате ли ми? Тия дела ще дойдат отвътре, те не могат да ни се наложат. Те не могат да заповядам на вас, иди там да превържеш или помогни на стара розари. Трябва да дойде отвътре това. Духа да те накара, да отидеш да го направиш. А ако го правиш, за да се спасиш, това пък е другата лъжа. Нали, ще направя много добро на това, ще раздам нали, пари, материални неща, за да замажа греха и да се спаса. Няма да стане. Ще стане само с вяра. Колкото е голем грешник да си, колкото е извратен да си, или както каза там Дерек Принс, като се ужасиш от себе си, ще разбереш, че имаш нужда от спасител и тогава той ще те приеме. Докато отиваш при него, че аз това, аз имам това, аз вярвам, той няма да те приеме. Тия неща пред Бога не могат да го впечатлят. Нито пост, нито дълга молитва, нито други неща. Той не се впечатлява от тия неща. Той се впечатлява от това. Господи, ужасен грешник съм, помогни. И тогава Господ действа. Казвай, брат Христо. Само исках да завърша за това делата, понеже... Да. Дела, вяра, брат Пантелей каза, това е стих е такъв. Вяра без дела е мъртва. Това е точно записано. Вярата без дела е мъртва. Обаче тук не е въпросът, не е между вяра, между дела и вяра, между дела и спасение, а дела и грях. Дела на покаяние оправят греха, а не дела добри към хората. Това иска да се каже. Чакай се, аз искам да ти кажа нещо. Исус казва, спечелете си приятели с неправедното богатство. Да. Какво значи това? Ако има откраднато нещо, да го даде на някой, който има нужда, да си спечелим приятели, така го разбирам. Ама не такива приятели. Тие приятели, когато дойде време нали, да плащат за греховете си, тия приятели, които, на които си им помогнал, те ще застанат пред Бога и ще казват, брат Христо ми помогна. Той ми даде това, той ми направи еди какво си. Тия хора ще ходатайстват пред Бога за теб. Това са приятели. С това неправедно богатство ти можеш да си спечелиш приятели, независимо колко си грешен. Не може с пари да си простиш греховете. Греховете се прощават само чрез кръвта на Исус. Няма никакво друго средство във Вселената. Няма друго средство. Само кръвта на Исус. Нито добри дела, нито да бъдеш щедър и така нататък. Но пак това, което Панчо казва. Ако сме освободени, ако сме простени, ако Святия Дух е в нас, то ще ни нуди да правим тия добри дела. А няма да ни бъде мъчно да ги правим.
Нема да се стискаме да дадеме 5 лева на некој сиромах там да си купи хлеб. Нема да се стискаме, ще го направиме е така, с един жест, с едно удовлетворение. Така че делата са следствие на спасението. Добре, брат, по-добре. Въпросът е за стих 11 от 3 глава, говори св. Йоан Кръстител, казва така: Аз ви кръщавам с вода за покаяние, а онзи, който идва след мен, е по-силен от мен и не съм достоен да се допра дори до сандалите му. Така е записано тук. До сандалите му. Той ще ви кръсти със Светия Дух и огън. Е, това е. Чета най-различни работи. Аз съм приятел това, което се проповядва от Бойна, че кръщаването със Светия Дух от Господ Исус Христос. И той го кръщава как с полагане, не полагане, има различни начини. Той се решава как иска. Обаче и огън. Аз съм чул тук и се го бях приел, че огънят това е, след като бъде кръстен, ще бъдем изпитани дали, ще държим на вярата. Но прочетаме на место, че огънят това е пъкава. Тоест, Господ иска да ни, или да ни кръсти със Свети Дух, или да ни фърли пъкава. Да иска това да го споделя. Много интересно. И то християни го изповядва това нещо. Това е тип отклонение, бих казал. А пък брат, е да ти ще го коментираш. Внимавайте, когато се молите за кръщение със Святия Дух, защото има пострадали хора. Имена няма да казвам, но има такива хора, които живеят разпуснат живот, това са главно сестри. Се събират, се кръщават със Святия Дух и тия хора, които те ги кръщаваха, се натовариха и после не може да ги освободим от бесовете, които ги нападат. Внимавайте какви хора помагат за кръщението ви със Святия Дух. Не се доверявайте на непознати хора. На непознати. Кръщението не става чрез човече. Те могат да се молят за вас, но кръщението става... Ето, брат Христо го прочете. И аз го прочете. Той, Исус, ще ви кръсти със Святия Дух. Той кръщава. От Него идва. Защо? Защото се молиме Той да ни очисти от греховете. Не може да дойде Святия Дух в мръсен съсъд. Той съсъд трябва да бъде очистен. Как? Чрез кръвта на Исус. И затова другите евангелисти, тия викат кръвта на Исус. Ами викаме. Викаме кръвта да ни очисти. И тази кръв ни очиства от всеки грех. И когато Той съсъд е очистен от греховете, тогава идва Святия Дух. Иначе ако ние сме в греховете, Той Дух ще ни порази, ще ни удари, ще стане нещо, което не трябва. Нали? И затова Христос е който кръщава. И сега за огъня. Ами огъня го имаше на Петдесетница. Появи се един огън, един пламък, който се раздели по-отделно на всеки един от апостолите и на святите жени, които беха с апостолите. И във вид на език, като огън гореше. Имаше ли го огъня в капинята пред Мойсей? Еми имаше го. Еми имаше го. Ето, тия думи на Йоан Кръстител се изпълниха на Петдесетница. Той ги кръсти със Святия Дух и със огън. Може и други случаи да има, където да се появи такъв огън. Аз съм видял с очите си, когато се молих една нощ, от дясната ми страна плавна огън. И аз скочих и мисля, че е пожар. Скочих от леглото и викам, запали се библиотеката. Огъня го нема. Огън, пламък. И благодатният огън също. Благодатният огън... Също благодатният огън. Така че не се очудвайте, не се чудете, че ви кръсти с огън и дух. Но не се съмнявайте в това кръщане. Защото много хора си играят с огъня и без да искат, може да похулят Святия Дух и така. Ами те така, нали, ония викат там, кръсти, прости, измиме с кръвта си Господи и се кръщават с нечисти духове. Такива хора грешат
и правят кръвта на Исус нечиста. И такива хора горко им. Ако нещо не знаете, кажете не знам. Но не дейте слушат такива проповедници, които казват. Десятните, тия некои си, сега една дебела книга, толкова дебела има, колектив от евангелски пастири са написали една дебела книга за евангелизъма в България. И там, ако не се лъжа, на 305 страница ли беше, има едни християни, които са крайни и те се молят за кръщение Святия Дух и като изпаднат в екстаз, си въобразяват, че говорят на нови езици, на други езици. Въобразяват си. Това е колектив от евангелски пастири, издал тази книга. Е, вие чухте ли, че брат Иван изговори няколко думи на неразбран език? Е, той изпадна ли в екстаз? А тия пастири изпадали ли са някога в екстаз? Никога не са изпадали. Те не знаят и какво е това екстаз. Изпадат в екстаз и почват да говорят на някакви други езици. И какво излиза? Че Господ Исус Христос лъже. Това излиза според те. Защото Той казва, а повярвалите ще ги следват тия знамени. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови езици. Исус го казва, не го казва Петър Вел. И когато се опочвате срещу тия езици, какво правите? Какво правите? Затова не се страхувайте от тия, които може да говорят езици. Но ви казвам, бъдете внимателни, не се доверявайте на хора, които не ги познавате, не знаете, защото има хора окултисти, които ще ви захвасат, ще ви натоварат и после идват и тук да се молим за развързване и освобождаване. Макар че голяма част, нали, и от католици, и от православни не признават говорените на езици, макар че има отделни такива свещеници, които ги признават, които в техните църкви, в Пловдив мисля има кръстени, в православната църква, в други градове, сега има в католическата църква телодвижение такова, католици харизматици. Това са католици кръстени Святия Дух. Така че ще ни кръсти с дух и с огън. Кажи, сестра. Може ли да попитам за кръщенката на деца? Да. Може ли да се кръсти дете, чието родители не са вярващи? Ами може, ако те съгласни ли са да бъде кръстен? Да. Те са съгласни? Да. Обаче пастир, пастир Жикъл казва. Ами може, то детето се кръщава, то става член на небесното семейство, на църквата. А защо родителите искат да го кръстат? Че е болно ли? Не, искали да го кръстат, а пастирът казал, че според словото при кръщенката Бог на дете, Бог сключва завет с родителите и те трябва да са вярващи и той отказал. Аз искам да знам коя е стъпка. Всички условия, които се поставят от човеците, Господ не ги поставя. Господ не поставя условия. Аз бех в Димитровград. Да се молим за един възрастен човек, болен, тежко болен. Той седи на един стол. И ние се молиме за него. И едно дете на 6 години носи, влачи един стол по пътеката, идва до вона, служи стола до този болния, качи се на стола и му казва: дядо, дойде един ангел и ми каза, кажи на дядо ти, че не само, че няма да бъде изцерен, но ще бъде осъден, защото не си изповядал греховете и не се е покаял. И тоя дядо като се развика, оле Господи, голем грешник съм, милост Господи! 6 годишно дете. А ние му викаме,
Вярвай, бе, брате, бе, само вярвай. Абе, вярвай, не бой се, бе, вярвай. Вярвай, ако не се е освободил от греха. И Бог употърби едно дете да го изобличи. Може ли Бог да употърби дете? Ами може. Може. Друг случай, 6 годишната Катя. Ние се молиме за Бонка, детето в утробата е мъртво. Престои операция, веднага дойде Георги Папазов с една дрешка в Конгрешанската църква, бехме тогава. Бонка умира. Моля ви се да се помолиме на тая дрешка. Молиме се, Господи, нали, аз се моля, казвам. Хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива, да бъде извадено това дете от утробата й, майката да бъде спасена в живота на Бонка. И едно дете, 6 годишно, подскача по пътеката, идва срещу мен и вика: Чичо Пешо, може ли да кажа нещо? Кажи, Катя. Виждам едно момиченце, Ритка, Ритка. И обратно по пътеката и си отиде на двора. Едно момиченце, Ритка, Ритка. А ние, хвани ръцете на лекарите, моля ти се, спаси я. Брат Георги, за нас дрешката, ще оперират. Идват, да я взимат. Тя е медицинска сестра и казва: докторе, няма да се оперират. Но ти си медицинско лице и знаеш какво ще стане. Отравяне кръвта и смърт. Ще умреш. Ако не извадим мъртвото дете от утробата, ти ще умреш. И Бонка казва: детето не е мъртво. Не е мъртво. Ма как не е мъртво, бе? Ти ли ще кажеш? Еми аз ще кажа. Абе, мъртво детето? Абе, не е мъртво. Детето рита вътре в мене, бе, как че е мъртво? Бонка роди това момиченце. А ние не знаем момченце ли е, а Катя видя, че е момиченце. И то се роди момиче. Кой употреби тия деца? Кой ги употреби? Ми Святия Дух, ми Бог ги употреби. А между другото, бащата на това момиче, Катя, не искаше, когато жена му беше временна, той не искаше да се роди. Махай го, за кво ни е сега? Ние имаме двама синове. За кво ни е това момиче? Махай го. Махай го, ама единият му син се удави в язовира, другия го зареза и сега това дето не го искаше, то ги гледа и то се занимава с тях. Така че Господ е Той, който може да употреби и дете, и дядо, и баба, и всекакъв човек, когото Той си иска. И той некои път употребява децата за срами възраст. Да за срами възраст. Аз приемам поука от дете. Сега, има такива случаи. Знам, обажда ми се една сестра от Казанлък. Брат Петре, искам да кръста синовете си. Обаче, свещеник им иска по 500 лева за кръщането на единия. А за венчавката на единия 1000 лева. Еми, викам, ако имаш, па дай му на човека, какво толкова, 1000-2000 лева, 1000 лева за кръстенето и 1000 лева, па дай му. Викам, защо не отидеш на друго место да ги кръстиш? Абе, защото, вика, аз съм лекар, ако ме научи директора на болницата, че кръщавам децата си, може и да ме уволни. Ами, викам, отиваш в некое село, където няма да те уволни. Където ще кажеш на свещеника или на евангелие, на братята там, евангелисти, вярват ли синовете ти? Вярват. Искат ли да се кръстат? Искат. Така че разни хора, има разни идеали, може да ви кажат: не се кръщавайте, защо ще ги кръщаваш? Еми, няма смисъл да ги кръщаваш. Ето, ние ви казваме. Пастир евангелски, баптистски пастир в долу, надолу към Македония, казал е: сина ми, кога порасне, ако иска да се кръщава. Сега сина му порасна и не иска да се кръщава.
не иска да вярва, не иска да се кръщава. А баща му е с големи претенции. Големи. Мен ме критикува. Ти си такъв, ти си инакъв. Не знам какъв съм. А сина му не си е кръстил сина си. Защо? Еми, негов си е проблем. После ще пиши. Защо? Защото е изпълнил поръчката на комитета по вероисповеданието. Да не се кръщават младежи, да не се кръщават деца, особено за младежите, много ги болеше, болеше на времето. Мисля, че брат Павел Игнатов беше го арестували за това, че някакви младежи се повярват. Добре, щехме да пееме още. Има ли други въпроси? Моля. Да кажа нещо. Когато бяха брат Никола и сестра Росица, тук една сестра имаше, за съжаление няма помна коя е, която много искаше да проговори на бесни единици. И сестра Росица се молеше и казва, айде, говори, говори, говори. И тя по едно време започна да си оплита езика и да говори такива уж небесни езици. Обаче в този случай аз не повярвах, че това е небесен език. Че това е небесен език? Да. Просто случая ми се стори твърде бързо и твърде така някак си нагласено ли, какво ли, що ли, не знам. Когато аз бех кръстен, нали, молехме се една група там, християни, и аз проговорих на някакъв език, латински ли е, испански ли е, не ги знам, такъв език, който аз нищо не знам. И тогава, като него присъстваха там брати и сестри, казах, о, ние по цели нощи сме викали, ние се изпотихме, ние това. Сега това брат дойде, опа, и почна да говори на език. И баба Мара Димова им каза, викали сте, защото не сте били готови. Тая душа е готова и Господ я кръщава. Викали сте цяла нощ, защото не сте били готови, не сте се очистили от греховете. Така че ти не го вярваш, но аз го вярвам. Ако е заговорила на някакъв непознат език, но има хора, не говорим и за такива гласололи, които казват, нали, брат Петър също говореше за па-па-па-па, пи-пи-пи-пи, това не е небесен език. Моля ви, това не е език, това повтаране на една стричка не е език. Сега някои го имат като белек език, но не може, пише там, ще говорят на нови, на непознати езици. Ще говорят, ще говорят. Така, брат Иван иска да поговори на непознат език, така ли? Сега искам да прославим Бог. 1977 година бех у Гедере и се качваме у купето, един българин беше, и по едно време един германец с една чанта такава от телевизията. И он дойде и седна у нашето купе. И аз викам, Госко, питай го, тоя германец иска ли да му говорим нещо за Бога? И оле младеж от телевизията, германец се вика, искам. И аз знам, че Бог ми дава немски език. И почнах да говорим на немски език. Говори, говори. Колко говорих и спрех. И тогава викам, Гошо, питай го какво съм му говорил. И той почна да каже, абе, говори за някакъв Бог, за някакъв Исус, за неговата майка. Е, такива ни работи. И вика, къде? Никой сега не ги говори. Слава да бъде на Господ. Бог не е казал. Навсякъде ме изповедвайте, за да мога и аз да ви изповедам пред Отца. Алилуя. Амин. Моя приятел, брат Цецо, го познават. Панталей, брат
Пламен. Нали го помните, брат Цецо? Той дойде у нас и у нас имаше четирима мексиканци, католици, и стана дума за кръщение Святия Дух и за говорене на езици. И тогава той започна да говори на явно някакъв испански език, който те разбираха. И като спре да говори, аз ги попитах, разбрахте ли какво говори? Вика, нищо не разбрахме. Всички думи са испански. Всичките думи, които той изговори, са испански. Обаче, не може да разбере. Защо? Ами защото това е тайна, която неговият дух говори на Бога. Това е тайна. А може да се даде и такъв език, който ако Господ иска, нали, да изобличи некого. Кажи, брат. Това е това, като каза, че когато на 50-та те говориха и други ги разбираха, това бяха разбрани езици за... Ти са техните езици на по-различните краища на земята. Това ти си бил в, къде каза, в Чили. Където ти си изговорил нещо на испански, което не си разбрал, обаче те са го разбрали. Значи, говорят на езици за мен, до тук така, ако бъркам нещо, да коментирам на тете, може да бъде неразбран чужд език, може да бъде на някакъв никакъв неразбран, само да го разбира Светия Дух. Еми има, как да разбираме тогава думите на апостол Павел? Когато духът ми говори на непознат език, говори тайни на Бога. Тия тайни, как ще се разберат? Те са неразбрани за човеците. Еми, това е кодиран език. Това е кодиран, макар че думите са испански, този език е кодиран и го разбира само Господ. Не го разбират. Вижте сега, не дейте се подлъгва, може би брат Христо това иска да каже, това Торонто Блесинг, което учи, че ако дадеш 100 лева на некои сиромах, нали, Господ ще ти ги върне десетократно. Ако ги даваш с цел да ти ги върне, няма да ти ги върне. Няма да ти ги върне. Но ако раздаваш и бъдеш щедър, бъди сигурен, че Господ ще ти ги върне от друго место. От друго место. Но не ги даваме с такава цел, дето народа казва кон за кокошка. Ще дам една кокошка на Господ, той да ви даде кон. Няма да ти даде. Такива пазарлъци няма да станат с Бога. Не го вярвайте, това е лъжливо учение. Ето тая Валентина, за която се молиме, така са я подвели и са я измамили и тя сега е в окаяно състояние. Защото всичко е пръснала, като очаквала, че се върне хилядократно. На тия фалшиви проповеди ще ти се върне хилядократно, ще ти се върне хилядократно, няма да се върне хилядократно. Няма това. Това са фалшиви учения. Или пък ще дам еди какво си за еди кой си манастир. Знаете там, от Иван Вазов ли беше там камъчето на моста? Нали знаете приказката? Отива на небето там един праведник, който застава на... И аз вярвам, че това е така. Има предварителен съд на архангелите. Преди да влезеш в небето, преди да те пуснат. И там на везните има едно камъче. И той пита този настоятел на храма. Кажи сега, какво си правил за Бог? Ами, построй църквата, слагай църквата. Построй чешма. Построих еди какво си. Построих мост над реката. Обаче едно камъче стои отдолу. И до камъчето една капка вода. И той казва, за съжаление, не можеш да влезеш в небесното царство. Защо? Защото като построи моста, там имаше един сляп човек и просеше, и ти взема едно камъче, сложи го в ръката му и каза, от това е построен моста. И една капка сълза падна върху това камъче. И това, тая сълза е толкова тежка, че ти няма как да влезеш в небесното царство. Разбрахте ли ме какво искам да каже Иван Вазов? Ако даваме, да даваме така, че да не наскърбяваме хората, нали?
Добре, казахме за палета лампите, да мога да виждам. Няма номер, тя знае. Маре, казвай, каква песен? Колко е хубаво, братя, на 62-та страница. Кой номер? Не номер, на страница 62. Колко е хубаво? Братя, всички да сме към. Първите страници. Това са, които не са и са извън червената пестарка, те са в съдържанието на страница. Ама на последните ли? Да, но към последните. Колко е хубаво, братя? 62-та, вижте, играте. Зависимо от пестарите. Кой ще да е то? Сестра Ваня. Защото е тумба обратя, всички да сме едно. Кръстата, те не са кръстени. Аз искам да ви кажа следното нещо. Моя съпруг ми е казал, че той е бил на 8 години и си имал обичай да се моли зад вратата. И там Господ го кръщава. Да. Но, когато със Святия Дух, в Святия Дух, но когато е трябвало да вземе Бога кръщение, тогава родителите
свекър на Кърмани са присъствали там и те са искали от тях те да обещаят, нали, да го възпитават. Да, да го напъсват и така нататък, да го знаят за това. Сега, какво искам, друго нещо, което ме вълнува мен от отдавна този въпрос, става въпрос за това кръщение. Защото и ти сега повдигна въпроса, че нали малките бебета да се кръщават и така нататък, и ние повечето сигурно всички сме кръстени по този начин, защото аз съм кръщавана, когато съм била бебе, имам кръстници, нали? Кръщавали са ме в църквата. Но аз си мисля, че това е, са две различни неща. Това кръщение като бебета, на които сме кръщавани, нали, повечето от вас, нали? То е несъзнателно. Аз какво, например, за по себе си говоря. Какво съм разбирала и какво от мене се изпълни, защото ме поръсват с вода само. И какво всъщност е дало отражение това кръщение в моя живот, като аз съм си грешавала, нали, до момента, до който съм се покаяла. Нали? И тогава вече, когато аз се покаях и получих святено говоренето на езици, и тогава отидахме на реката и там пастира ми казва, обещаваш ли, че няма да пожариш живота си, имота си, нали, и ще служиш на Бога. И го обещаваш, нали. Сега вече става въпрос, че тук вече си на възраст и съзнателно го правиш това нещо. И го искаш. Да. И утре Господ ще ми държи на мене сметката. Ако вижте на нея апостоли, да нека се изкажа, после ние се изказваме. Разбира се, нека да чуваме. Но сега... После който има да кажа, да слушаме. А малкото бебе, което, нали, аз също съм кръщавана, имам и свидетелство за кръщение и така нататък, това е... то нищо не обещава. То нищо и не разбира тогава, когато обещава. Господ, може би, е било по закрилата на Бога, нали, с това кръщение, което му прави. Но, аз така си мисля, че това са две различни неща. Защо Исус Христос кога беше кръстен? На осмия ден. На осмия ден е обрезване. Еми това е кръщането, старето. Е как? Какво разбира на осмия ден? Е какво разбира на осмия ден? Следва няма такова нещо. Има какво? Семият Господ е обрезване. Молите се в Стария Завет, да. Еми на осмия... Е какво разбират децата на осмия ден? Е на Бога, това разбира какво? Ами ако не е обрезано, то е вън от Божието общество. Той е вън. Защото това е било прието тогава? Ама не е прието, това е заповед от Бога, нема прието. Това е заповед от Бога, прието хората са го приели. Господ заповядва на осмия ден всеко мъжко да се обрезва. Иначе е отстранено от Божието общество. На жените нищо, само за жените. Добре, да. Сега според вас, питам вас, зато едно това и също ли е това кръщение, за което аз говоря? И ако не се кръщава, примерно аз, ако не съм кръстили след като получих Святия Дух, аз съм ме попитали, е майка ти и баща ти водили ли са там, кога си била малка и кръщавам? Да. Кръщавам съм. Е, ти си кръщен. Е, това ли е пред Бога ценно или другото кръщение, когато аз съзнателно съм отишъл на реката? Ето това ми обясне. Обяснявам. Когато се кръщава дете, тогава се питат родителите. Свещеника пита, отричаш ли го от Сатана? Отричам го три пъти. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам го. Обещаваш ли, че ще го възпитаваш във вярата? Обещавам. Обещавам, че ще го възпитавам. Защото казва, жената ще се спаси само ако раждат деца, които са
възпитани във вярата. Ако ражда деца, атеисти и безбожници, тя ще отговаря. Тя ще отговаря. Казвам това, защото аз също съм кръстен втори път в реката и се молих: Господи, кое от двете кръщения е истинско? И Господ ми отговори. И аз казвам пред Амвона: първото. Първото, когато си бил малък на един месец, на 40 дни. И когато съм бил на 40 дни и са ме кръщавали в църквата, в Подуяне там, тая улица, как се казва, ще знаете на Подуинската, зад моста там. Черковна. Черковна, на Черковна. Моите роднини, лели роднини са били там на моето кръщене. И една жена е плачела там, в църква. И те са отишли при нея и са казали: защо плачеш? А тя казала: а вие не виждате ли? А вие не виждате ли? Какво да видиме? Исус Христос присъства на кръщенето на това дете. И Той присъства на всяко кръщене. Той присъства на всяко събрание. Той присъства. Не го подценявайте. Това са различни теории. Трябва да ви кажа, че в Швейцария са се избивали за това дали да се кръщават деца или да не се кръщават. И имало случай, когато са се удавили такива, които са ги кръщавали в реката, защото са били парализирани. Имало е случай, това е записано в история на църквата. Удавени хора, които са били парализирани и са се удавили, като са ги кръщавали във водата. Това е нещо, което са се го измислили човеците, и аз знам, че баптистите искат. И отговор е такъв: и Тодор Живков е бил кръстен като дете. Ами да, и кръщенето му е верно. Ама той може да отстъпил. Еми това си е негова работа. А когато бъде кръстен като голям, има ли вероятност да отстъпи? Еми има, разбира. Бог е винаги верен. Бог е верен. Затова ви казвам, аз съм се молил, казвам пред Бога, говоря, Господ ми отговори. Първото ти кръщение е законното, второто е незаконно. Защо? Защото един е Господ, една е вярата, едно е кръщение. Не може по 10 пъти да се кръщава. Дойдоха едни момичета от 50 на църква, искаме да ви навеш някой свещеник да ни кръсти, искат, трябват ни кръщелни свидетелства. Закараха ме с техната кола във Владая. Понеже познавам този свещеник, той е дълга историята, беше болен, молихме се за него, Господ го освободи, натоварен. Тия момичета искат, заминават за Америка, трябват им кръщелни свидетелства. Не мога да ги кръста. Защо? И те иначе свещеници само търсят да кръщават толкова може повече. Защото едно кръщението, една вярата, те са кръстени. Не мога да ги кръста. Не мога. Ама трябва ни кръщелно свидетелство. Ми да ви изведат там, да ви дадат кръщелно в Евангелската църква, да ви напишете едно кръщелно. Не, не, ние искаме от православно. И аз го помолих, викаме бе, виж кво, дай сега уреди ги тия момичета да се ходят в Америка, там да могат да си намерят работа, дай им по едно кръщелно свидетелство. И той вика: добре, айде, ще направим един компромис. Ще им прочета една молитва, но да ви кръщавам във вода не мога. Аз нарушавам Божието Слово. Един е Господ, един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщение. Едно кръщение, не е по 100 кръщения. Има някакъв брат, имаше на времето, който се е кръстил в баптистката, в 50-ната, в адвентната, в конгрешанската и методистката църква. Навсекъде се е кръщавал. Ама не е библейски. Не е библейски. Сега, кой както е убеден, той е който е убеден да се кръщава, но аз съм свидетел, нашите сестро в 50-ната църква, когато децата им беха като ангелчета, викам: кръстете ги, като станат големи. Знаеш ли какви станаха тия деца? Единият стана наркоман, другия развратник, третия пияница. Е, това са синовете им, защото не искаха да ги кръстат. Некръстени заминаха си. Жал ми за тия деца. Отивам в баптистката църква, 16 годишни деца, 17, бе, кръстете ги, бе.
пастирът казва, трябва първо да бъдат спасени и тогава да се кръстат. Ама той пастирът сигурен ли, че е спасен? Ма той сигурен ли? Писано, а който устои до край, спасен ще бъде. Абе, кръстете ги тия деца. Минаха години. Какво стана с децата ти, синовете ти? Еми, единия тръгна по жени, другия не иска да ходи на църква и не иска да се кръста. Защо? Защото така са научили родителите. Трябва да станат, а това знаете ли защо? Защото такава е инструкцията от Комитета по вероисповеданието. Възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Това е вторият член от Конституцията. Тогавашната Конституция. Вторият член. И пастирите ги е страх. И те проповядват това. Нема да се кръщават. Като станат на възраст, те да си решават, те да се кръщават. Те да се кръщават. Сега, въпросът за Исус Христос. Кръщението на Исус Христос не е това, което се кръщава в християните. Това е друго кръщение. Всички в Ефес бе са кръстени от Йоановото кръщение. Исус ги попита: приехте ли Святия Дух, като повярвах? Не сме и чували за Святия Дух. А какво се кръстихте в Йоановото кръщение? Йоановото кръщение е кръщение за покаяние. А вие трябва да се кръстите в името на Отец, Син и Святия Дух. Това е друго кръщение. И тук бъркат много хора, като сравняват кръщението на Йоан с, че трябва хората да бъдат на възраст. Това е кръщение за покаяние. Хора, които не са кръстени, не са обрязани, те трябва да отидат да бъдат кръстени за покаяние. И той казва: сторете дела достойни за покаяние и елате да се кръстите. И елате да се кръстите. Кои са тия дела достойни за покаяние? Изповядване на греховете. И от цялата юдейска област, и от Йерусалим идваха при него и какво правеха? Изповядваха греховете си. А това прави ли си сега? Прави ли се християнин да изповяда греха си, когато го кръщава? Бройки. Давай сега да кръщаваме бройки. Ако ще излезе от тях, а те трябва да се очистят, да се покаят и тогава да се кръстат. А що се отнася за детето, то няма какво да изповяда. То няма какво да изповяда. То няма грехове. Затова всеки да постъпва както е убеден. Ако искате, не се кръщавайте децата. Но аз ви казвам, че ще сгрешите. Защото от опит ви казвам. От опит пастира на Баптистката църква да не казва кой град е там. Сега плаче за сина си и сина му казва: нема да се кръста, не ме интересува никаква вяра. И когато му говорихме: кръсти да сина си, а той да се решава като стане на възраст. И той сега се решава. Напива се всеки ден и тръгнал по такива пътища и решава да не се занимава с вярата, а баща му е пастир и е страдал заради вярата и са го били заради вярата, а сина му е на това да рече. Защо? Защото така е бил научен, не че е бил убеден, така са го научили. Така че постъпайте, молете се, когато не знаете какво да правите, ами молете се, бе хора. Господи, какво да направя с моя син? Какво да направя с дъщеря ми? Да кръщавам ли? Да не я ли кръщавам? Да се кръщава ли? Да не се ли кръща? Какво каза апостол Петър, дома на Корнилий? Всички да се кръстат. Какво значи всички? Целият дом. Целият дом, всички. Това означава всички да се кръстат. И аз ви казвам, ето, за мене имам си отговор, казвам ви го, пред Бога ви говоря, чух глас от небето, първото кръщение е законно. Записан си в небесата, Петър Иванов Цветанов, а при второто кръщение се казвах Петър Иванов Велев, защото полицията нареди милицията да носим имената на фамилиите на бащите си. И тогава ми смених от Цветанов на Велев. Ама на кръщенето ми пише Петър Иванов Цветанов. Дядо ми е Цветанов. Това казвам, кой както убеден, така да постъпва, но знам, свидетел съм на Петър Братованов сестра му, на други, които децата не ги кръстиха и пропаднаха. Това е истината, която съм видял.
Е, има и такива, които не са ги кръстили, но защо да се лишават тия деца от Божията благодат? Защо да се лишават от благословени? Има едно нещо, ако двамата родители са новородени, кръстени Святия Дух, децата ще се осветят чрез тях двама. Но ако единия не вярваш, апостол Павел какво казва? Какво ще стане, ако единия не вярваш и детето не е кръстено? Такива деца са нечисти, така ги нарича апостол Павел. Ако единия съпруг е невярваш, детето остава нечисто, докато не се кръсти. И затова тия майки, които са тичали когато на офицери, ето ние знаете сигурно на Петко и Васко, баща ми бил полковник. И тя искала да ги кръсти. Три деца, и дъщеря, и сестра. Обаче той им е казал, когато тя му е казала, гладни ще ходите, ако ги кръстиш, гладни ще ходите, ще ме уволнат и какво ще ядем? Обаче тя тайно отива, кръщава ги и сега му казва, децата са кръстени. Децата ми, ето ги. И двамата са вярващи, и дъщеря ми е вярваща. И тая майка е разбирала, че е важно да се кръстат. А дъщеря е умирала от някаква болест. И още нещо съм ви казвал за Тома Караколев. Той също беше убеден, че трябва да се кръщават децата възрастни, когато те решат. И лекарите му казаха, че Симеон ще живее 9 дни. Тук ли е Леля му беше тук? Тук е. А? Ето е. Верно ли е това? 9 дни. И майката сънува сън. Кръстете детето. Той ми отива и иска детето. Той му казва, вие нямате системи, няма какво да прави там, детето ще умре. Но вие казахте, че ще умре след 9 дена, нека да си умре вкъщи. Отиват, кръщават го в една православна църква, нека да е на Петър Берон. Това той ми го е казвал. Донесаха го на дружба, ние бехме се събрали. Лицето на детето беше сиво, сиво като земята. То не беше, вода не беше пило, не беше се хранило, нищо. Томи, можеш ли да кажеш, това дете, което Господи ти ми даде, аз го давам на теб. Мога, кажи го, и Томи го каза. Помолихме се, прибират се вкъщи някаква комшийка там, сварила някакъв чай, това ми разказва Добринка. И му дава от чая и детето почва да пие чая и полека, полека и сега е мъж на не знам колко години, на 1,80 м сигурно. Ето, Симеон е кръстен. Бог му казва на майката, кръстете го. Не го ли кръстите, Симеон заминава. Самуил. Моля? Самуил. Самуил. Извинавай. Самуил. И Самуил, да. Добре, има ли друг някой да каже, може да си кажете мнението, бе, хора, кажи се. Аз така, знаете ли, искат да кръстят двете си дечица? Защото сънувах такъв сън и сега идвам. Какво, не разбрах? Иска да кръсти децата си, двете момиче. Кой? Аз. Искаш тия деца да се кръстат? Да, не ще трябва да кажеш. Дойде ми се в съдя, Исус ми каза да кръщавам децата си. И точно на виждате това говори сега. Само на слава на Бога! Бог да ви благослови! Брат Димитър, отидахме в Банкя. Едно семейство. Турци. Искат целият дом да бъде кръстен. Те ходеха в 50-та църква. Може и в Божия църква. Всички до един се кръстиха. Детето им беше екато тех. Помна, че го кръстиха Давид, както искаше бащата. Давид, детето от сина да бъде кръстен Давид. Тия турци станаха християни. До един. Пак ви казвам, гледайте, сравнявайте словото. Аз мога да цитирам само това. Един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно е кръщението. Тия евангелски двойни, тройни кръщенета мислят, че нарушават Божието Слово. Кажи. А кога могат да ги кръстят? Моля? Можем да ги
по-високо говори. Какво не разбрах? Иска да ги кръсти се. Видят кога може да... Не мога аз да ги кръста. Да, да, брат Куличев. Трябва авторизиран овластен пастир или свещеник. Аз не мога да кръща. Аз мога да кръщавам, ако има още един пастир. Защото трябва да ви издам документ. Аз не мога да ви издам никакъв документ. Брат Куличев, нали може? Ами, като Куличев може да ги кръсти. Да. Куличев може. Исках да кажа на жената, понеже децата не иска да ги кръщава пастир в Евангелската църква. На моя приятелка, дъщеря е така, реши да се кръсти детето, тя не вярваща. Отиди в православната църква и си го кръсти. И го кръсти, никой не я стрява. Така че евангелските са и така, когато малко понякога. Сега, сестро, сега при тебе е по-специален случай, защото тия родители не са кръстени. Ама те вярват ли в Бога? Не, не вярват. Ема как се възпитава това деце във вярата? Може да се кръсти, не знам. И те, като бъде кръстено във вярата, трябва да го възпитават, да му подават, да го възпитават. Нема да стане, това ще бъде само формално кръщене. Макар че има един случай в историята, където израелтяните съдат папата, заради един еврей, който е бил кръстен в Испания. Това дете е било тежко болно. И те са имали слугиня, която ми казала, явно тая слугиня е била вярваща. И ми казала, ако кръстите детето, то ще оживее. Лекарите са казали, това дете си заминава, не може да помогне. Ние сме до тука. Обаче те казали, какво? Да кръщаваме детето си, ние сме евреи и християни, няма да става. Но когато тя ги нямало, тази слугиня вземала една кана вода и сипала я върху детето и казала, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. И детето оздравява напълно. Минават години и това дете става мъж. И иска да стане християнин и си вярва, и търси вярата и не иска вече да ходи в синагогата, иска да ходи в църква. Баща му и майка му съдят папата, че той го е подмамил. И тогава тая жена става и казва, когато детето беше болно, аз го кръстих. И той се моли и казва, Господи, дай ми пелек откровение. Да се върна ли в еврейската религия или да си остана християнин. И Бог му отговаря, остани си християнин. И питат папата, законно ли е кръщенето? Ами, щом Бог казва, че е законно? Тая жена му е листнала една кана вода, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ама аз не имам право това, защото ще ме подгонат, разберете ли. Веднага ме темнат, кой ти даде право да миросваш, кой ти даде право да кръщаваш. Когато Бог ми каза, помажи и Цветанка, за да я изцеля, аз се помазах и тя оздравя. И веднага ме извиках в първо район. И майор Николов от Държавна сигурност, абе на тебе, кой ти даде право да миросваш, ти да не си владика, бе. Веднага са докладвали, веднага има услужливи хора и тук има такива сигурно, които веднага ще се обадат дирекцията на вероисповед Петър Велев, кръщава. И ще имам проблеми. А и не мога да ви дам кръщелно свидетелство. А то трябва да има такова. Трябва да има. Но това, което сте решили, аз ви казвам, че няма да сгрешите. Мой първи братовчет беше полковник, заместник началник на КАТ, комунист. Още е ремсист, от дете комунист. И заведе децата си, момчето и момичето при стринка ми на село и казал, искам моите деца да бъдат християни. Извикай свещеника дома и ги кръсти. И ги кръсти. Има и други такива много случаи, където има един случай за един офицер, който детето му умира и той сънува сън, че
му се казва благодари на жена ти, че твоето дете е кръстено. А той казва ти, събужда си и казва, абе ти, кръщавал ли си дъщеря ни? Тя си е преминал. Абе не ме питай сега, нали знаеш? Абе питам те, кажи истината бе. Еми кръстиха, ей, Бог да те благослови. Господ ми откри, че детето е при него. Разберете го, децата некръстени са нечисти. Освен, казва апостол, ако двамата родители са вярващи. Те ще се осветят чрез родите. Ако единия не вярващ, децата са нечисти, докато не се кръстят. Запомнете го това, ако искате ми вярвайте. Добре, друго мнение. Кажи си мнението, брат Пламене, или некой друг. Кажете си мнение. Не се притеснявайте. Имаме бележки за молитви и тази вечер ще се молим и повече. Поклон, слава, почет, благодарение към Великия Бог за проявената милост към нас, за прекрасния подарък, дълго чаканата виктория. Боян и Иван, думите не стигат. Дълго са се молили за детенце и ето появила се виктория. Да се молим и за Михаила, Татяна, Донка и Мария за деца. Господ да ги благослови, да отвори утробите. Аз съм свидетел за такива, които няма време да говориме, които нямаха деца дълго време и Господ ги благослови. И ние знаем, тук между нас има една сестра, на която лекарите веха казали 0% възможност за забременява. И когато го роди Теодор, занесе го на тая лекарка, ето я, 0%. Ау, какво е? И какво става? За Бога има ли 0%? Няма 0%. Една Сашка имаше от дружба. Дъщеря е в Германия, дълго време няма деца. Молихме се на една дреха, за времена роди момче. Сашка идва и казва. Брат Петре, сега искаме да се молим да роди и момиче. Викам, а дъщеря ти не иска? Не. Тя не иска, ама аз искам. Е, викам, не може. Не може, това е чародейство. Щом тя не иска, няма да стане. Ама не, бе, то така може да стане, че да забремене. Ама забремене и ще направи грах после. Ще направи грах. Брат Стоянчо от Зъбчето. В Германия имат едно детенце, 12 години. 12 години искат да имат още едно дете, не могат. Пратиха тук една дрешка, молихме се, изпратихме дрешката и на следващата година те дойдоха дома и го донесаха и го сложиха на масата. Ето тоя дето се молихте за него. Ето го тук на масата. За покаяние на моите синове и техните семейства и роднини. Амин. Всички ние трябва да се молим за роднините, защото е страшно човек да си замине без Бога от този свят. Имам здравословни проблеми, предстоят ми изследвания Петя. Господ да бъде с теб. Бог да открие причината за поведението на нашия син Христо, Александър. Господ да открие причината за това поведение. Кръстен ли е? Христо, кръстен ли е? Ако не е кръстен, ще имате проблем. За съпруги на съпруг, не може съпруг на Румяна, съпрузи
на Румяна, Елеонора, Ивана, Мариана, Аделина, Емилия и Глика, Татяна и Миглен, съпруги и съпрузи. И ние имаме още такива. Бойка, Александър, Полина, за милост и прошка на греховете и наследствените грехове на Георги. Райна припада, има болки в коленете. Полина, изкривяване на едното и око. Милост Господи! Петка от Добрич, вече 15 години, имам топли и студени вълни, дископатия и много се гневя. Милост и помощ Господи! Нема да се гневиме, но това е дух на гняв. То не става, я не иска, няма. Имайте предвид, че лукави идва и се стара да ни изкара от равновесие. Чрез най-близките, много хитро действо, чрез най-близките. Ще почна да ти доказва некоя лъжа и ти се ядосваш, не е така, не е така, и се скарате и като ви изкара от равновесие, той си заминава дявола. Подкрепете ме в молита. Имам много сериозни проблеми с сърцето, стомаха и постоянно главоболие. Изкривен гръбначен стълб Гердин. Да се молим за Гердин. Казвам ви, като работех в 6 септември, идваше един конструктор сутрин в бригада. И той започваше да се заяжда с хората. Ту с един, ту с друг. И когато некой от работниците кипне, аз съм го наблюдавал. Господ ми е допуснал да го видя какво става. Когато работника кипне, Бояджиев се казваше, Бояджиев се усмихне с една тънка усмивка и си отива на работа. А той цял ден няма мир. И затова разбрах този номер на дявола и им казвам, дойде ли Бояджиев тук, не се нервирайте. Каквото и да говори, каквото да ви хули, каквото и да прави, мълчете, да си отиде с дявола, дето го е донесъл. Има такива хора, идват за да те изкарат от равновесие. Внимавайте! Идва един, казвал съм, партийният секретар на цеха. Ти да бе, ти за къв си мисли бе, ти да не си най-големия работник бе, най-големия специалист и си какъв си ти бе, кой си ти бе? И аз си свиркам и си пея. Не в красиви речи и молби ми беше любимата песен. Той мърмори, мърмори, разсужда се, разсужда се, накрая взема един такъв чук голем боен и като удари по ламарината и вика, безяваме твоето спокойствие! И побегна по пътеката. Безява го моето спокойствие. Дявола го е докарал да ми изкара от равновесие, ама номера не мина. Защо? Защото си пее. Пейте си, като има такива, почне да си тараниката някаква песен. Имате ли такива случаи, работите си вътре във вас една песен, някаква песен пее, се запява. Много често става с мен. Но, за съжаление, вчера започнах да пея някаква, която не е християнска. Някаква революционна песен. Дойде време, ставайте, от сън се събуждайте, всички на оръжие. Това ми се запя сутринта. Дойде време, ставайте, от сън се събуждайте. Ами трябва да се събудим, ама за оръжието, моля ви се, не се хващайте за оръжие. Оръжието е Словото Божие. Господи Исусе Христе, помилвай Бойка голямата, оздравия и защити я от лукавия. Амин. И тя има много проблеми и грижи с тия зетеве, дъщери. Молитва за Павлин, 22 годишен, освобождение и покаяние. Бог да му се открие. Като баща, синът ми е сирак, да се новороди. Амин.
Новорождението става с покаяние и молитва. Доналд Добрич не може да спи през нощта още от детските си години. Господ да й даде мирен и здравословен сън. Иван от село Ветрен. Молим за силна вяра и сила да върши Божията воля. Доктор е това, Иван от... Честито Рождество Христово, моля ви да подкрепим майката на сестра Мариана, Христина, да оздравее от този ужасен грип. Брате и сестри, подкрепете ме в молитвата ми, Бог да ме излекува от диабет, ваша сестра. Амин. Диабета е демон, гони го се. Да се помолиме за сина ми Иван. Бог да му даде твърдост в характера и силна воля, за да противостои на опитите на лукавия срещу него. Амин, сестра в Господа. Брате и сестри, моля ви да се помолиме за сестра Здравка. Бог да й цари главоболието й, да премахне лошите сънища и за внучката й Мери. Бог да й цари чистита и за пълно изцеление. Амин. Димитър Ярчев, изцеление на пердетата на очите и зъбите. Се забравям, той ме помоли, аз всеки ден говоря с сестра ми и всеки ден забравям. И сега се сещам, тя си е правила някакъв мехлем, но тя също се оперира, оперира си пердето. Брати и сестри, моля ви за молитва за оформяне на важни документи и довършване на важни неща в живота ми, за Божието благословение върху децата и задумяването им по Неговата воля, ваша сестра. Моля ви да се молиме да уча и да помня, сестра в Господа. Амин. Братя, моля ви, помолете. Това е прегърнато. Брати и сестри, моля ви, помолете се за мен, да бъде разрешен моя дългогодишен финансов проблем, така че да не търпя загуби. Да се молим за спасението на Славка и Боримира и Антоанета. За Славка, Антоанета и Боримира. Амин. И за техните деца и внуци. Така. А сега ще ви прочета един списък за нашите брати и сестри, които са в чужбина. Да се молим за Явор, Ан-Мари, Филип, Еди и Калина от Питсбърг, САЩ. Да се молим за Веселин, Валя и дъщеря й от Далас, Тексас. Да се молим за Калинка Ковачева, също от Далас. За Методи Панев и двете му дъщери от Синсинати, Охайо. За Ангелина Ангелова от Калифорния. За Димитър Станка и Кирил от Чикаго. За Николай, Диана, Йоника, Христо от Сингапур. За Никола Русица, синове, снахи и внуци от Чехия. За Валентина Осино, съпруг, синове и снахи от Лион, Франция. За Ради Иванка Василеви от Гърция. За Мария Штурм, деца и внуци от Хамбург, Германия. За Невена Пенчева от Вейден, Германия. За Антоанет Димитров от Германия. Славка Янкова от Хамбург, Германия. Методи Николов, Германия. Иван и Стела,
Германия, Наско, Деси и Михил, Германия, Хилда, Леви и Йосиф, Яхо, Израел, Хавина, баща, майка, баба и дядо от Лондон, Петко, Васил, Вълко, Снежина и Йоанита от Англия, Йордан и Красимир в Швеция, Георги в Финландия, Валери, Юра и синове в Германия, Георги и семейството му в САЩ, Тодор и Кери в ЮАР, Петко в ЮАР, Таня в Швейцария, Рани и Сашка в Канада, Яни в Канада, Мария в Мексико, дух, душевно и физическо изцеление. Амин. Това са наши брати и сестри, с които ние се познаваме, които се обаждат по скайпа, които говориме и които са много благодарни. Има, разбира се, и такива, които не съм ги записал, от Монако, от други градове, от Марсилия. Те се обаждат, нали, да се молиме за тях, за домовете им. И ще прочета пред Бога и всички тия имена, които се молим и за тях. Господ ги знае, но ние ги представяхме така на куп, но след това Святия Дух ми даде едно в един сън, че трябва да се прочитат. Че трябва тук да се прочитат. И не дейте да мислите, че това е това, което свещениците има там поменици, нали, четат ги и хора пее Господи помилуй, Господи помилуй. И антихристи се подиграват Господи помилуй, Господи помилуй. Ама Господ ги помилва и те се променят. Да се молиме за Мариан от Велико Търново. Знаете, той човек 14 години е парализирал, раздвижи се по-добре, но все още краката му не може да... 14 години. За Кънчо и майка му, за Тодор главоболие и натрапчеви мисли от Герман, за Петя и царение на коляното и окото, за Стоян и Таня, депресия на Стоян, за Надежда и Виктор за детенце, за Наско, Деси и Михаил, за пълно и царение на Деси и на детенцето им, за Валерий, дом и тримата им синове в Германия, за Методи и двете му дъщери в САЩ, за Димитър, Станка и Кирил, за Никола, дом, синове, внуци, за Ана, Румяна, Мишо и Тодор, за Натка от Ловеч, депресия, за Петя, щитовидна жлеза, за Елия, щитовидна жлеза, за Роси Ганева, щитовидна жлеза и демонични нападения, за Йосиф и Калинка от Балчик, за Йосиф и Хилда в Израел, за Юлия от Плевен, сестра Сашка, дом и син в Плевен, Петка и Елтън ни от Добрич, Кристина, Емилия, щитовидна жлеза, Теминушка, не, шизофрения, Теминушка и Николай, Антонет, Стефан от Макоцево, Степка, биполярно разстройство, Ана, Паркинсон, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Мери, Димитър, Иван и внуците им, Василена за защита, Валери и царени и освобождение, Иванка и Ради в Гърция, Цветан съвършено и царени и пълна победа, Василка и целени, Нина, Иван и Кирил за благословение, здраве и успех в работата, за Мария Штурм, деца и внуци в Германия, за Имела и царение, сестра Васка, благословение и утешение, нейния другар, брат Йордан си премина, за сестра Сарка, за Гинка, за Димитър, за изцарение на Димитър, за сестра Кичка от Хасково, депресия, за брат Павел и сестра Теодора, за Русица, Йонка и Ангел, за сестра Верка с високо кръвно, Симеон за вразумяване, здравка, слух, зрение, болки в кръста.
Така, Георги в Ирландия, казахме го Иво, Ани, Мери, Канада, така, поменяхме ги. Александър, Евгений, Павлина, Росен, Радостина, Ели за женитба. Сестра Цецка, Васил, Иво и Антоанет. Сестра Ваня, дъщери и зетиве. Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, Дом, дъщери, зетиве и внуци. Панталей, Теменушка и Христо. За брат Минко, съпругата му, дома му и църквата в Троян. За брат Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Мануил, Кристиан, за благословение и съвършено здраве и царение. За Мария, дъщеря, син, внучка, Радослав за освобождение, брат Иван, сестра Мария, Тервел и Йорданка. Господи, помилвай Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел, помилвай Йоанна и Кирил, смили се за Ценка и Емил, милост за Яни, депресиран от Бургас, милост за Цетка и Николай, за Снежка, проблем с храносмилането, за Марта и Николай. Господи, молим те за Николай, развилнял се, Марта се чуди какво става, но тя трябва да изсвърли дяволо там, тия игре от къщата. Брат Мариус и Царени от Горна Оряховица. Сестра Стефка, оперирана във Варна. Сестра Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Методи, майка му, баща му и сестра му. Светлин, Дом и Чеда. Атанас, болен от шизофрения. Бойка, дъщери, зетови внуци. Николай, след операция от апандисит, депресия. Брат Тодор и Церени, благословение на дъщеря му. Паришка от Видин за защита и опазване на изцелението, брат Виктор, Дом и Чада. Сестра Мария от Мексико, Виолета, Дом и роднини, Стефка, съпруг и деца, Бойка, Колева и Целени и благословени и за работа. Цветелина и Валентина за пълно изцеление. Сестра Богина, Дом, Чада за благословени и изцелени. Милост за Йордан и Церея на краката и говором. Милост за Иван и Пепа и децата им. Милост за Слави и Руми за работа. Маргарита, здраве, благословение на дъщерите. Снежана и Нелия. Знаете за коя става дума. За съвършено освобождаване и Церени на Анелия. Красимира за изцеление. Галя, тъщери, синове и внуци, милост за брат Петър и майка му, милост за Христина и брат Георги, милост за Иванка от Тетрополе, милост за Донка от Добрич, милост за Снежана, болки в коляното, милост за Никифор, деменция, милост за Цветана, дископатия, ошипяване на гръбнака, милост за Лиляна, шизофрения, Господи, смили си за тая млада жена, помилвай този дом. Те двамата са възрастни и на голяма, той е на около 90 години Никифор, смили си за Лиляна. Молиме ти за Валентина и целени освобождения. Молиме ти за Невена, болки в гърба, кръста и зъбите. Молиме ти за Емилия, щитовидната жлеза, милост за Радостинка, щитовидна жлеза, милост за сестра Елена за изцеление след операция, милост за Димитър и Емилия, изцеление на очите и зъбите, милост за Мария, Паркинсон, пада, Господи, смили се за сестра Мария, милост за Гергин, сърце, високо кръвно главоболие и синузит, милост за сестра Розалия, Васил и Кристина за освобождение. Милост за Боримира, Цветозар, Кристиан и Ценка. Милост за брат Христо и целение на вени, болки и немощи. Милост за сестра Нина и Радослав. Милост за Кристина, освобождаване от алкохол и цигарите. Милост за Доротея, освобождаване от цигари и алкохол. Амин!
И така този списък може да продължава. Господ знае, Той е вездесъщ, Той чу всички имена и аз вярвам, че Святия Дух ще подейства, ако ние искрено сега го помолиме да ни посети, да ни благослови и да изпълни молитвите ни за тия люди. Ако имате вие проблем, нужди, кажете ги, но моля ви се накратко. Кажи, брат Христо. Откровение. Предпоследен ден на тази година издигам нуждите на българския народ за покаяние, за освобождение духа на Антихриста и за защита на сиромаси и други беззащитни, немотни от грабители и злиничтиви човеци. А аз благодаря на Бога, че просто така изведнъж неочаквано ми снади нуждите, как се подат такси и това ова, Господ ми снади нуждите. И моля още две молитви мои да ми дават сили да не се грешавам и да не забравям да му благодаря. Но, брат Христо, слушай. Един съвет. Прави усилия да не се грешават, защото така пише в Божието Слово. А от Йоанна Кръстителя и насетне Царството Небесно на сила се взима и насилници го грабват. Трябва да се насилиме, да се молиме, трябва да се насилиме, да отидем на църква, трябва да се насилиме, да станеме, да четем Словото Божие, да се насилиме. Ако ни мързи и лежиме по цял ден, няма как да стане. Кажи, сестра. Да се помолиме за брат Коста. Кой? Брат Коста. Брат Коста е тук, ето го. Семейство. Ето го. Тук е. Добре, че се помолим и за целият доми род. Искам да се изведа на брат Христо, защото той даде едно откровение, че има пречки за моето изцеление на очите и аз тия пречки ги намерих. Намерих документи, които са епикрини, които доказват, че имам перлета, че имам за други документи за направление за операция на очите. Аз ги намерих и пак се извинявам на брат Христо. Ако това е пречките? Това е една от пречките и, да. И намерих ги тия документи, унищожих ги, скъсах ги и фърлих ги в попата за боклук, контейнера навън. Извинявам се, брат Христо, че от време на време се карам с тема. Добре, радвам се, че се помирявате, това е чудесно. Ами добре, ще се молим и за очистване, за освобождаване. Сестра Иванка. Брат Петре, предлагам да се молим за брат Тодор. Брат Тодор е тук, където седи. О, да, той е диабет. Той вече е доста време как не е подгонява, но той в работата си е падал на 2-3 пъти и не е добре. Той нали има много висока зачерк и върши болести, но не е добре в момента. Да. Добре, ще молим и за брат Тодор. Да. Също така. Добър, кротичен. Нуждата на сестра Станка, която е тук седеше с дело, като една сестричка. Е, тук седи тя. Тя не е. За тебе. Сестра Станка. Сестра Таня. Станка. Да, добре. Не така ли също? А? Таня, Станка се също. Да, добре. Таня, тя е най-същата. Добре. Тя е била в Теродос с щупено ребро и с много продути крака, добили се и вода в краката и, ни, и не е добре. А отделно от другото нещо е, тя много е тормозена от близките, от домашните и... Има така, проблеми с роднини. Да, от съпруга и дъщеря и не дават нито да се влиза при нея, нито да е се посети, нито нищо. И говоря против Бога и така нататък. А, бе, духовна война е, какво да, да прави? Да. Господ... Да, Господ познава своите си и за тия, които имат такива проблеми, семейни борби, войни,
да помага, а пък ние трябва да устояваме. А, кажи, сестра Галина. Да се помолихме за двама мъже от старческия дом в Горна Баня. Единият се казва Георги, другият се казва Детелин. И този и вторият Детелин има Паркинсон и така на Паркинсон. И те са нови в вярата, Бог да ни дава сила. Амин. Да ви облича в сила и Влад. Твърди в вярата. Това, което ще ви кажа, то не трябва да се записва, аз ще кажа на брат, защото не е за насърчание, аз го казах в понеделник. Мислех си, помолих се, нали си мислех, че трябва точно на Рождество да изпратя много поздравления. Изпратих на 74 души по скайпа поздравления. И в тия поздравления ги прикамам да се радват. Но когато си легнах вечерта, изведнъж ми проговори Святия Дух и каза: плачи! Господи, днеска е Рождество Христово, как да плача? Плачи! И започна да ги изрежда. Плачи за пастирите. И директно ми казва, с много такава голяма сила ми каза Никола Ангелков. Те са покойници. Ангел Дино, Иван Зарев, плачи! И по-натам започна да говори. И аз питах, защо, Господи? И изрежда много народ. Брат Христос една дума казва да благослови Господ българския народ и да го води до покаяние, да го освободи от духа на Антихриста. Но в мене идваше и един след друг, едно след друго изречение и след всеко изречение казва плачи. И тогава ме изпълни Святия Дух с точно с такова умиление и аз започнах да плача. И повтаряше, плачи за съдии, адвокати, за прокурори, плачи за артисти, за спортисти, за журналисти, плачи за управници, плачи за такива, плачи, плачи. И когато започнах да плача, изведнъж видях във видение, че се намирам пред една река, която е така доста стръмна, такъв наклон беше и огромни вълни търкаляха хора, които се търкаляха и се блъскаха един в друг и някакси духом се намирах на някакъв водопад и всичко това падаше в един водопад, като Ниагарския, съм гледал по филмите, Ниагарския водопад. И долу гореше огън. Гореше огън, пламъци гореха. И като гледах сега тия пламъци в Калифорния, си спомних за тия пламъци, но това беше долу. И когато започнах да се моля и да плача, милост за тия хора, Господи, това са наши сънародници. Българи пътуват зада. Журналисти, артисти, спортисти, депутати, управници, министри. Не се каят, не се каят. Ние не си даваме сметка, ние ги осъждаме. Ама дали ако сме на техно место, ще можем да справим по-добре. Представете ли си? Аз ви казвам само, назначиха ме за началник на цех в 6 септември. Само един месец изкарах. Всяка вечер завещания, задължения, разправи, работни негодуват срещу началници. И ние сега негодуваме срещу управници, срещу тия, срещу уния, а какво става с този народ? Пада в огъня. Падат в огъня. Учители, ето ги сега, Министерство на децата, къде ще заминат тия хора?
Какво да правим? И трябва да плачем за тех и да се молим. И като започнах да плача, изведнъж тая река се раздели на две. Лявата страна на реката, водата изведнъж се обърна обратно и започва да лети нагоре. Да лети нагоре. И тия, дето летеха в тая страна, започнаха да летат нагоре към небето. И аз се моля, Господи, кои са тия, които летат към небето? Големите грешници, които искрено се каят. Чуйте ме добре. Големите грешници, които искрено се каят, заминават за небето. А фарисеите, които си мислят, че са сигурни, пътуват за огън. Пътуват за огън. Ето, немам нищо против. Аз съм се насърчавал от Ангел Дино, от Зарев. Насърчавал съм се. Ето сега чета негова книга там за кръщение Святия Дух в Библията. Много неща точно са така, както са Библията. Обаче не знам, ако те са писали срещу мен долу, от сърце им прощавам и Бог да им прости. Ама всички ние трябва да кажем, ако срещу мене са вършили нещо зло, прощаваме им. За да може, защото аз вярвам, че ако тия хора не са спасени, те ще чакат деня на страшния съд. Ще чакат деня на страшния съд, когато Господ ще ги постави на везните. Плачи за пастири, плачи за владици, плачи за свещеници, плачи, защото не знае кой къде отива. Казвам ви това, не да ви плаша, но ние сме свидетели с брат Димчо в Орландовци, влизаме в една сладкарница и сядаме пред един православен свещеник. И Димчо го пита: имам един въпрос към теб, занимаваш ли се с магиосничество? И той казва: да. Ма ти си свещеник. И аз му цитирам 18 глава 10 стих: да не се намира такъв между вас, който прекарва дъщеря си, сина си през огън, вражач, гадател, магиосник. Защото всеки, който върши това, е гнусен пред лицето на Господа. Той се обърна към мен и вика: не го цитираш точно. Викам: дали е точно или не е точно, вярно ли? А аз като свещеник трябва да знам как се правят магии, за да ги разрушавам, да ги освобождавам у магиосаните, а и аз да знам как да правя магии. Ма не можеш да знаеш да правиш магии. Господ казва да не се намира такъв, който се занимава с тия неща. Разбирате ми, как... ето защо трябва да плачем за тия хора. Отивам в квартал Христо Ботев, да се молим за едно дете. След мен влиза един православен свещеник за жена си, попадия. А, брат Петре, слава на Бога, радвам се, че се видяхме. Искаш ли да знаеш какво мисли Господ за теб? Викам: да, искам. Дай си ръката на отец Христо. И аз си давам ръката. Обаче се помолих и казах: Господи, ако Святия Дух е в този свещеник, говори, защото Богата ти слуша. А ако е друг дух, да млъкне и да не може да каже нищо. И си държи ме ръцете. Настана пълно мълчание. Хората в този дом се събрали за молитва, мълчание, той не може да каже нищо. И по едно време така: айде ви, Христо, какво стана? Нищо не мога да кажа. Защо? Защото се е помолил. Защото се е помолил. Този човек се извърви цяла София, той беше свещеник в Ботонец. При него да им казва какво мисли за тях Господ. И накрая сядаме ние и презвитерата каза: брат Петре, ти знаеш ли, че отец Христо в миналия си живот е бил цар на България? Ау, вика, не знам. И викам: сигурно ти си била принцеса. Еми да, аз съм била принцеса. Какво да правим за тия свещеници? Ами да плачем, защото те не знаят къде отиват. Ми те вярват прераждане. Единия се занимава с магиосничество, оня проповядва прераждане. Ами какво да правим?
да плачаме за тия хора. Да плачаме за България, защото идва нещо ще става. Аз ви казах началото, вчера ли беше, сутринта, сънувах съм, че съм на Тонокамарци и идва небесно воинство от север. Войници въоръжени, но всичките в бели дрехи. Началника на небесното воинство ми казва: ти стой, стой тук, а ние заминаваме на юг. И дигнаха се във въздуха, минаха там през магистралата, запушиха надолу и като че ли отидаха в някаква пустиня. И в това време от източната страна идва също една армия, облечени в бели дрехи. Идват на помощ на България. Първият, който ги води, къде отиде войската? Викам, заминаха на юг. И така се събудих. Молихме се тук, в това събрание, Господ да прати небесна войска срещу магиосниците в България и да ги изтреби, ако трябва. Всеки ден ми се обаждат християни, наши брати и сестри, отварят си вратите, вратите им са намазани с мърсотии отвънка, които не могат да ги очистят, които са залепени като нещо, като восък, като грес, и те чистат, чистат и след това чувстват демонични нападения, демонични атаки. Развихрили са се, Господ да ги смъмри и да прати небесна войска да се справи с тия магиосни. Ако има между нас, също да ги измете от тук. Или пак те да се покаят. Тая небесна войска е дошла за тях. И съм сигурен, че ще има резултат. Дай Боже, като в Ефес магиосниците донесоха книгите си и ги поставиха в краката на апостолите. Една сестра, моля... Да се молиме за брат Пешо и Сигрита, двамата магиосници, много магии са правили и против мене, и на Мария за смърт, и на Данка постоянно. Господ да ги... Нека да се молиме за тези. За тия магиосници, да ги... да съсипе делата им. Амин. И всички дела на тия магиосници, антихристи, вие... Аз ви казвам, че преди миналата седмица имах един сън, че магиосниците, антихристите са поканали специални магиосници от Индия, които да тук да дойдат и да проклинат християните. Кажи се. Да кажа още нещо. Тук в това читалище Кирил Методий, да, където имаше църква на времето, нали? Там прочетах на една голяма, на един голям плакат. Пише, примерно, че се има курсове по английски, курсове по това, курсове по това. И най-отдолу пише училище за правене на магии тире Хари Потър. Тук и аз съм мъртни него подрага. А разбирате ли какво става? Вие разбирате ли какво става? Да, да. На наши брата и сестри книгите на Хари Потър са в библиотеките. Знаете ли кой е това? Заклятие. Тия домове са под заклятие. Обречени на унищожение. Това ще случи. Не, това не е сега. Поканиха ме да се молиме в Младост 1, блок 1, за една стара парализирана. Парализирана. Отивам с една сестра от Зъбчето, ме заведе там. Тя лежи парализирана, а срещу нея гледат книгата за Ванга и книгата Бяла и черна магия. И викам, сестро, нема скоро да станеш, докато тия книги са в къщата. Еми, добре, трябва да ги свърлим, аз нема къде да ги изгора, тия ако можеш ще изгори ги. И аз ги вземах. Прегледах още, имаше още окултна книга, една торба напълних, това е окултна книга.
основи на окултизма, какви ли не подобни книги, какво работиш бе сестро? Аз съм масажистка, вика в не знам коя мисля беше тая болница, Александровата болница. И при масажа използваш ли акупунктура, акупресура, използваш ли хомеопатия? Да. И те вика още в началото на 20 век вече са се пренесли тук в България от Индия. Началото на 20 век. Еми сега, като си на това дередже, имаш и така ли? Имам. Събрахме я. Тук още гореше печката. Донесах аз тук. Но молихме си за нея, молихме си, тя обеща. Моля ти се само да се изправя, само да стана. Молихме си и тя се изправи. Изправи се, стана. Седнах аз до масата, тя отиде да направи кафе и някакъв чек се донесе. Аз сложих торбата с книгите зад мен, за стол. И говорим си с тази сестра, дето ме заведе за това, за онова, ама как може християни, къде ходиш? Ами хода на Зъбчето, хода на Бачо Киро. Ходи на Бачо Киро и бела и черна магия. Стана, слава на Бога, изправи се. Носа аз книгите, остави ги тук, там имаше печка. Тръгвам към Абона и се връщам. Мина ми така, абе я да видя тия книги, още и път да ги провера, па да не вземе да изгориме некоя ценна книга. Гледам книгите, бяла и черна магия ги няма. Книгата на Ванга я няма. И другите ги изгорих. Мина известно време, тая сестра от Зъбчето ми сва. Брат Петре, оная сестра от блок едно, в планост едно, пак се е парализирала. А викам, знаеш ли защо? Ами защото вика, ти докато си спил кафето, тя си е вземала книгата за Ванга и за черната магия. Е каква е тая сестра? Кажете ми. За какво е това черна и бела магия, да прави магия на хора? И се е парализирал. Ама моля ти се, ела да се молиме. Няма ми доверие, сестра. Не мога да им вече на такъв човек доверие. Да се моли на тия, дето са я научили да прави магия. Разбирате ли какви хора има между нас? Е, това е. България, това е в църквата. Това е в църквата. Така че се молиме за брат Иван, сестра Мария, за Тервел, всички тия магии да се върнат на главите на магиосниците. Добре, други нужди. Кажи, сестра Елена. Ай, добре, добре. Нема значение, разберете се двете. Добре, хайде да дадете аз пак. Значи, първо за сина ми Кирил, пак че много отдава лошо. И другото, което е да се помолим за така наречената Истанбулска конвенция, която трябва да бъде гласувана в 15 декември в Министерски съвет и сега трябва да мине през Народното събрание. Ако това нещо се приеме, в България ще се разрешат гей браковете. Едно полови. А третия пол и всичко останало да се може Господ да И това ще има голем шамар, ще има после. Амин. Да ги вразуми Господ тия наши управници. Бойки, ти ли? Да, кажи. Искам да кажа за една жена, която е от старческия дом от Дървеница и която е прие Господа преди няколко години, докато беше здравка и души. Тя там жива на събиранията на домашната църква на здравка, а сега е болна от рак на гърдата и е в тежко положение. Вярваш ли? Еми тя прие тогава. Сега прие? Не, преди няколко години още здравка, когато на домашната църква на здравка, домашната група и души. Даваш ли един мирен договор и казваш искрено. Тя е болна на легло и ще... Ама нищо, че е на легло, тя може да прочете мирния договор. И като е на легло, да чете едно по едно, но искрено, да изповядва пред Бога и да каже, това съм грешила, това, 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 това. Казвам ти, защото ето, скоро бехме преди няколко дни при една болна лежи на легло. Съгрешава ли си?
Е, аз съм се покаяла. Изневерявала си на мъжа ти. Не знам. Не. Вие вярвате ли ми? Не. Е, еми един път. След малко я питам. Само един път ли изневерявам? О, много пъти съм му изневерял. Ама няма да стане и царение, ако не се покаяме, разберете го. Или авторитета, или и царението. Или авторитета, или и царението. Няма да стане. И на тая жена ще й каже да изповяда греховете си, ако иска да й царе. Ако има рак, рака е демон. И не може да дойде демон върху тялото на човека, ако той не е извършил смъртен грех. Демона атакува човека, който е извършил смъртен грех. Те може да я оперират. Демона си е в нея, ще се премести на друго место. Това е положение. Да се покая, да изповяда греховете си един по един, да плача и да вика към Бога. А така само с една молитва обща и цари болните от рак, няма да става. Няма. Не се заблуждавай. Пред свещеник или изобщо? Моля? Пред кого да се изповядва? Пред теб. Пред теб да каже каквото е правил. Ама да не крие нищо. Ако иска да оздраве. Тия, които пред мен се изповядаха и си казаха какво са вършили, Бог ги цари от тумори, от раци, ония, които скреха, си заминаха. Това е положението. Казвам ви истина. Кажи, сестра. Да попитам нещо. Дадах мирен договор на една сестра от Бога, на която мъжа е изкарал инсулт и не може да говори. И аз казах, ако може тя да му чете мирния договор, да. А той да само да кима. Може ли така? Да я стиска за ръката. Да. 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 Ако каже за нещо, се забави да изчака. Защото обикновено, когато стига до този грах, който той е извършил, започва, може да му стане лошо, защото го атакува злия дух. Да се забави малко, да изчака. И само с натискане на ръката да дава, че е съгласен. Нали? Отричам се от брачките. Натискай ръката. Отричам се от това. Ако не натисне ръката, значи не се отрича. Трябва да го убеди, да разбере, че без отричане от тия наследствени проклятия няма да се получи и царен. Сега, няколко души се обадиха, между които и една жена от... нали, ние си молихме за защита на царението, аз ви казах за нея. Попаднал ли е мирният договор на грешника с небето? И тя искрено, едно по едно се е молила за всеки грех. И ми се обади по телефона да се молим и за нея. Болна от рак от види. Молихме се, обади ми се пак, радостна, честита, вика, невероятно. Отивам в болницата в Видин, няма никакъв рак. Монтана няма рак, защото тя не го вярва, че е станало и царението. Не би нещо да има грешка. Отивам във Враца, нямаш никакъв рак, рака е изчезен. По мирния договор. Това казва жената. Искрено по мирния договор. Това чух от небето. Глас като глас от много води. Това е универсално лекарство за всички болести. И рака. Оня, който го приеме искрено, от сърце, ще бъде и царен. Който го приеме формално, няма да бъде царен. Изпейва си мирния договор и казва, ами аз нищо не съм съгрешила, ами аз нищо не съм съгрешил, ама ако не си съгрешил, като се разрови, казва, в царство ще смърди като отрова. Не сме съгрешили. Това е този живот. Добре. Така постъпвайте, или да кима, или да със знак някакъв, че е съгласен. Така беше с изповедта за баща ми. Но той говореше и само каза една дума. Да, да,
да, до некиди поне, стой, той, там е лошо, значи тука, там го има. И чакаме малко, да. И след като направихме това отричане, изведнъж той вика, виждам, че дойде една машина и с вакуум, и смука, и скъща всички буклуци, и в един огън всичко изгори. Това са ти греховете. И изгоряха, и той стана от леглото. Полен от рак, изправи се на леглото. Разбирайте, правилно ме разбирайте, не искам да укорявам никого, нито да ме обвинявам, нито да осъждам, аз не съм съдя, но сме пълни с грехове, чувате ли? Пълни до гушата сме с грехове. Четете този мирен дой, ще видите на колко места се намирате. На колко места се намирате, мили брати и сестри. Ще видите там къде сте. Какво сме правили, какво сме дробили и къде сме. И отричайте се особено от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Отричайте се от тия духове, които действат в момента в България. Действат и то с голяма сила. Добре, друг някой да предложи да се моли. Айде да, Панчо, направи место да се молим за този човек и по-стария, защото те да очакват добре. Разруши ги, Господи, защото е писано за теб.
защото е писано за теб. Син Божий ще разруши делата на дявола. Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И в вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоята църква. С Твоята църква. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Изгори и унищожи всяка демонична връзка. Изгори и унищожи всяка демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. Всяка болест. Всяка болест. От всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Слава, чест и поклон на името ти. Слава, чест и поклон на името ти. Отец, Син и Святия Дух. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. Добре. Заслали са. Как ти се? Нашата баба. Еми, отричате. Отричате. Ама не само вашите баби. Всички баби са били, да ни говорим и това било. Отходили са дуците по ледачки, по баячки. Добре, сега да се молим. Има ли друг някой да предложи нещо? Няма. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, славим ти и те величаеме, че ни опази живи и здрави до този момент. Наистина, духа е бодър, плътта е немощна, а и ти си обрекал всяка плът на унищожение. Да, Господи. Но докато сме на тая земя, те молиме и душите ни, и телата ни да бъдат изцерени и здрави. Амин. Или както казва Дерек Принс, когато ще умираш, умирай здрав. Халилуя! Изцери телата ни. Амин. Изцери душите ни. Амин. Изцери духовете ни. Амин. Господи, ето аз прочетах ти имена. Ти ги знаеш. Те са записани в книгата на живота. Амин. Те са с проблеми. Да, някои от тях още не са записани. Но ние те молим за тези човеци, които не са записани, да ги привлечеш към себе си. Душе святи, ти си дете водител, да ги заведеш под ножито на кръста, да изповядат греховете си, да се помолят на нашия Господ и Спасител, за да бъдат записани имената в книгата на живота. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Благодарим ти, Господи, за всички тия наши брата и сестри, които са тук в България и в чужбина. Молим те да ги пазиш и да им помагаш. Молим те да ги докоснеш и да ги изцериш.
Ти си мощен да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Молиме те да защитиш тия, които са атакувани от нечисти, болестни, зли духове. Молиме те да очистиш домовете и родовете ни от родови проклятия. Молиме те, Господи, да се смилиш на тия, които са се отклонили от пътя на вярата. Върни ги отново в кошарата си. Господи, дай нито един от нас да не гледа на такива с презрение, че те са отпаднали, защото ти оставаш 99 и отиваш да намериш загубената овца и се радваш, когато я загуби. Алелуя. Намериш. И ние те молим и за такива сестри и братя, които са се отклонили, които бягат от църквите, които търсят удоволствията на този свят. Молиме те да ги върнеш в кошарите си. Помогни ни, Господи, да знаеме, че ти имаш и други овци от други кошари и всички тия твои овци ти желаеш да бъдем в едно, да се обичаме, да си помагаме. Не може да няма понякога различия, ти искаш да бъдем различни, а и в тия разговори изпъкват тия, които уповават на Твоето Слово. Помогни ни, Господи, да разчитаме на Словото Ти. Помогни ни да носиме Словото Ти, да сееме Словото Ти. Помогни ни, ако трябва да женеме в тия, които са посято, Словото е посято. Помогни ни да се трудиме. Защото ето предупреждавани словото, което прочетохме. Прадвата стои до корените на дърветата и дървета, които не дават добър плод, ще бъдат отсечени и хвърлени в огъня. Господи, да не бъде това с нас, с нито един от нас. Нито един от нас да не дава лоши плодове, но надаваме добри плодове, като добри дървчета. За Твоя слава и за радост на човечеството. Ние те молим и за тежко болните, които са по болничните легла, насилваните от дявола. Да, молим те, Господи, побързай им на помощ. Молим те за цялата ни страна, за всички граждани на Република България. От най-големия до най-малкия, покажи милост, Господи, тази вечер. Зарадвай мнозина и сиромаси и богати. Посети ги, свише отгоре, нови души да се обръщат към Тебе и да познават истината. Господи, помилвай ни. Милост, Господи, за домовете ни. Милост за родовете ни. Господи, разруши делата на дявола в домовете ни, в родовете ни. Помогни ни, Господи, да се изправиме. Да изправим живота си, да бягаме от греха, да бягаме от лъжата и измамата на лукавия. Да, Господи. Молим те за всички тия братя и сестри, които прочетахме, с всички техни проблеми. Разрешавай и царявай очи, уши. Да, Господи. Изцарявай глави, изцарявай хранопроводи, изцарявай трахеи, бели, черни дробове, изцарявай панкреаси. Изцарявай стомаси, премахвай гастрити, колити и язви, изцарявай бъбреци, изцарявай генитали, изцарявай кости, стави, Господи, милост за Твоя народ. Молиме Те, Господи, смели се за нас, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, изцарявай душевни болести. Господи, милост за ония, които са болни от рак, дай им искрено покаяние, за да намерят спасение на душите си. Сине Давидов, смили се за нас и помилвай ни. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя,
както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дайте нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на своите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Бог Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светиево и Дева Мария и Сина Божия и да расна за нас при Бог и Еланата и Срада и Белегорена и възкръсна третия ден според Сина и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му ще има края. И Дух Свети, Господа, животворящия, който душа и хода, комуто да се поклоним и го славим на разум с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква и споядваме на кръщение за упрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Оние, които имат болки или болести, да сложат ръката си на болното място. Сложете ръката си на болното място. Господи, молиме Ти това Слово Божие, което е излезнало от Твоите уста, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Моля Те, Господи, всички тия братя и сестри, които са положили своите ръце, те са частици от Твоето тяло. Твоите ръце са върху тях. И сега Те моля да ги цариш от всяка болест и от всяка немощ. Болесни духове в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядва. Напускайте телата на братята и сестрите, отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус бъдете изцерени всички ония, които вярвате, че това е Слово Божие, излезло от устата на Исус и е истина. Бъдете изцерени в името на Исус. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи, те символизират телата на наши брати и сестри, на болни, на страдащи. Ние Те молиме да осветиш тези дрехи, когато бъдат положени върху телата на братята и сестрите. Да слезне силата на изцерението в Исусовото име върху тях. Те да бъдат дигнати, изцерени и благословени, за да се прослави името Господне между човеците. Господи, помилвай ги, защити ги, изцери ги, развържи ги, освободи ги от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Искам да ви кажа само това, че телефона ми е изключен и го включвам от 12.15 до 1.15 нови. Защото много говорихме, много ви молих, но никой не чува. Никой не чува. Часове ми обяснявате, говорите с часове по телефона и аз не мога цел ден трябва да слушам разговор. И изключих това. Започнах да не мога да пазя равновесие. Господ ми отричи това от телефона. Даде ми видение.
виждам главата си отгоре, разум. На три места, тук, тук и тук, въгленчета горят от телефони. Едното око, второто на микрофон. Спрех два дена, изключих телефона и се възстановявам. Разберете. Ама то се отнася и за вас, разберете. Кой за вас? Не дейте и децата ги учете да не цял ден на телефон. Казвай, брат. Смело. Не се бой. Няма да се тормозим. Каза да се трудим, Господ, да се трудим. Да. И така ми дойде и си мисля, викам, Господи, ако една работа върша, ама нямам радост на сила, това не е работа. И това е. С радост Господа. Трудим в Господа. С радост в Господа този труд да бъде. Сега, аз Христо, тук ще ти кажа нещо. Да. Когато заменяла и сълта отива да оре през зимата, ти си, че много му се ходи на ниво. Да, е ли по-добре за чубето там да се нагрее и да си лежи? Обаче, прега, и улица ли конете, отива оре и се надява, като посее през лятото да пожене. Така че, трябва да се насилиме, да отидеме, да помогнеме, да занесем Божието слово, да пръснеме един мирен договор, да една книга да даде. И ще посеете и ще видите, че ние се радваме, когато чуваме хора от Монте Карло, от не знам къде, попаднали в мирния договор, по-миналата седмица дойдоха там едни хора, казаха. Брат Никола и сестра Росица са били в Харман Лиди, знам къде, говорили са и те са повярвали. На един младеж му е попаднал мирния договор, една брошурка. От този мирен договор аз повярвах и сега съм църква. Разберете ви, разнасяйте ги тия мирни договори, занесете една Библия, едно евангелче, занесете ги. После ще посеете. После ще посеете. Ама ако го правиме пък и викаме, не може, еми Господи, еми той не иска да слуша, еми той какво да права и мънкаме, няма да пожелим и нищо. Казвай на това. Когато каза да положим ръката си на болното место, спомням повече болното на сърцето полагам, почувствах пак тази топлина от това. Ами вярвате го това, вярвате го. Аз съм имал, нали, моли се за мене. Нека да отчужби на некои. Моли ме главата. Слагам ръцете на главата, викам, моли се, брата. И той се моли. И аз усещам върху главата ми помазание. Същото става, аз се моля за некои в Сан Франциско, знаете там, за Калифорния. И оттам се обаждат, Господ ми изцери. Защо? Защото аз не изцерявам. Изцерява Святия Дух в името на Исус. Там. Там изцерявам. Ама това нещо трябва да го приемете с вяра. Ако го вярвате, ще стане. Вашата ръка е ръката на Исус. И то ще стане. Давай на това. А брат Петър, аз се върших, обаче имам си спомням, имам един сън тук от преди една ден вечери. Сънувам, че пътувам някъде далече. И се озовавам, както е Негушел, има една сграда там, центъра на общината. И пред общината на площачето лежат 4-5 трупа, такива с черно кафяв цвят. Три газа са мъртви, ама два са с такива огромни рани, много грозно нещо, обаче си говорят помежду си, още са живи. И това беше. Пет трупа, които два са живи. От които и два са живи. И после имах един разговор, след този сън, с един комши от съседните блокове, там него се виждаме един път в годината, аз като нещо копая това пред блоката, той си разходи за кучето, и си говорихме с него, той е такъв авиомеханик и бил в Иран 2014 година, точно когато Ислямска държава се появи, аз ги питам, бе, ние на английски ли си говориме, а бе, какво става с вас, бе? И те казват, аз ще употребя, ще цитирам думата. Вика, тия от Ислямска държава, мюсулманите от Иран каза за тия от Ислямска държава, че те са били луди, цитирам. Вика, това не е прилично за арабите. С този човек си говорихме и преди това.
те са обладали тия хора. Може ли човек да се въздервява и да се гърми? Да, това е. И още един само е по-специфичен, после искам да питам за него. Кои са тия? Имаш име, че си жив, но си мъртъв. Това са някои твои близки, познати, 4-5. Които са живи, но са мъртви. Апостол Павел пише до Тимотей. Оная довица, която живее разпуснат живот, жива е умряла. Еме жива, еме умряла. Ето такива мъртвци. Хора, които живеят разпуснат живот, пред Бога са мъртви. Така. За майките, които нямат деца, искат да имат. Виждам няколко жени, облечени в светли дрехи, водят по едно малко дете. Да вярват, ще има. Ако вярват. За Мариан, който е парализиран, виждам една бяла гъска, която стои на крака. Това виждам. Бяла гъска. Да. Гъска, да. Е, бавно. Бавно се възстановява, но става. Вижте, Мариан е бивша мутра, дето им казва. Валери, бивша мутра. А ние тия мутрите ги мразим, а Господ ги обича. Нали? Те се изпотрепаха, дявола им осигури пари, удоволствия, лек живот и после ги накара едни и други да се изтрепат. Това е. Половината се избиха едни и други. И Господ плаче за тия хора. Знаете ли защо? Защото майките им са вярващи. Защото бабите им са вярващи. Бабите им са вярващи. А ние ги презираме и ги ругаеме и ги наричаме разбойници, кръци и така нататък. Те са такива, наистина. Ама Господ плаче за те. За болните от различни... за тези, които са записани в списъка. Да. Болни. Значи виждам едно парно локомотивче, ама детска играчка върху релси. Това виждам. Мислех, че е голям локомотив, обаче не е. Детска играчка. Еми, някои си играят с тия неща, да ви да запишем това име, еми да запишем това име, ама без да вярва човек и става една игра тук, нали, игра на молитви за тия хора, които ги дават тук и ги пишете. А какво трябва да направи? Трябва да се отиде при този човек, да го накараш да се покая, да бъдеш малко груб като лекар. Като в болницата, нали? Тия века в болена ливада са го превърнали на болница. Да, църквата трябва да бъде болна. Обаче, една сестра, знаете ли какво ми каза? Медицинска сестра. Болните негодували и пищели против нея. Обаче тя им казва: милички, това е болница, а не сладкарница. Като отидеш в сладкарницата, там ще ви обслужат много учтиво. Ако отидете на ресторант, там ще ви обслужат много учтиво. Тук аз ви казвам, че трябва да ви удара една голема инжекция, ако искаш да оживееш. И трябва да търпиш. Това е болница. Това е болница. Разбира се, имало е на времето, как ви казаха, немедицинския, милосердни сестри. Сега обаче са медицински и затова не очаквайте от тях, нали, такава нежност, казвай това. За загубените овци виждам Исус Христос да държи една овца малко. Намира я, слага я на рамото си или в пазата и се радва, че е намерил своите овца. Затова, когато дойде някой, който не е идвал на църква тук 5-10 години, не го гледайте на криво.
Зарадвайте му се, приемете го. Защото дявола му нашепва, абе, какво ще ходиш там, бе? И те ще казват, той е бил в света, той е отпаднал. Да казват, каквото искат. Преди доста години, известно време не идваш тук на Булина Ливада и като дойдох, брат Петър ме посрещна и ми каза, добре дошъл. А той се е мислил, че аз ще му кажа, къде ходиш, бе, къде скиташ, ти си отпаднал. Така, за болните от различни болести, покаяние. Това каза и Иоанн Кръстител. Покайте се! Това казва Исус. Покайте се! Покаянието означава промяна. До вчера сме вършили беззакония, от днеска спирам. За символа на вярата, когато се моли, към края на символа виждам един едномоторен самолет лети. И за дрехите виждам Исус Христос облечен в бяла дълга дреха. Това е. Така, този самолет ще ни заведе на небето, ако сме наистина в църквата. Не става на Булина Ливада, а изобщо Христовата църква. Пропусти за дрехите, имах един такъв кабел, който е включен на печката. Един кабел, виждам. Да. Със щепсъл, включен в контакт, това виждам на дрехите. Болните да се включат в контакта, да се молят, да четат Словото, да се насилят. Да се насилят. Брат Тодоре, на първи понеделник. По-рано е. А? По-рано ли е? От 4. Добре. Така искат от 4 някакъв. Ей, брат Христо му харесва от 4. Ама не всеки понеделник, че сме. А? Не всеки понеделник. Ама... Не, само за първия му ама да, само за първи, защото... Да, нали не сте на работа на първи. След това си минаваме на 6 часа, защото хората идват от работа. Само на първи. Да привършваме ли? Искате ли? Ели, да си... Добре, да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, колко е хубаво да бъдем брати и сестри в единство, да се събираме, да Те хвалиме, да усещаме помазанието на Святия Дух и силата на Божия Дух. Ние Те молиме да ни придружиш сега и това помазание, което получихме тук, да го занесем по домовете си и в домовете ни да царува мир, да царува радост, да царува благословение и благодарение. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за всички наши брати и сестри по целия свят. Господи, помогни ни да се обичаме, да си помагаме и да бъдеме от обичащите християни. Слава Тебе, благодариме Ти. Господи, ето сега стоим пред Твоето присъствие и Те молиме. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, един усъщна Свята Тройца, амин, да бъдат с нас, амин, с домовете ни, амин, с народа ни, амин, с чадата ви, амин, с църквите ни, амин, и с църквата на Господ Исус Христос в България, амин, и по целия свят, алилуя, от сега и до века. Алилуя! Амин! Приятно посрещане на новата 2018 година!